Добро утро! Денят започва точно в 5.55. С мен Христина Христова и с Симеон Иванов. 3 часа, за да обхванем важното по света и у нас. Теми с точни събеседници. Останете с нас, за да не се налага да ви разказват. Ето част от акцентите ни. Втория поручвателен мандат отива при вторите, ГЕРБ. Кога ще го получат и остават ли на решението си веднага да го върнат? Както и всички теми и въпроси, важни за решаване сега, ще обсъдим с заместник-председателя на Народното събрание от ГЕРБ, Росица Кирова. Докъде стигне разследването на катастрофата в центъра на София с основен заподозрян Георги Семерджиев, тук ще бъде заместник-шефът на Националната следствена служба, Ясен Тодоров. Ще говорим и с Благовест Пунев, още за конституционните процедури и какво стои зад тях, политиката и правомощията на президентската институция сега. И още интересни теми и събеседници тук в студиото ни с Симеон. Добро утро на теб. Добро утро, Христина. И днес продължаваме да следим политическите процеси в Република Северна Македония. Вчера ръководство на управляващата партия прие така нареченото френско предложение, с което то сега отива за гласуване в парламента, а парламентарната математика показва, че то би трябвало да бъде прието. Обаче гласовете на опозицията ще бъдат нужни на по-късен етап, когато трябва да се отваря да се променя конституцията. Също така, какво става с протестите? Губи ли се техния зрители или са все така активни? Това ще разберем от журналиста от Скопия Владимир Перев. Също така днес обръщаме внимание една друга важна, любопитна тема. Един своеобразен пробив в науката. Става дума за изображение, което ни връща в зората на Вселената от телескопа Джеймс Уепа. Специален гост по темата в минутите преди 7 ще бъде астрофизикът Пенчо Маркишки. Също така, уважаеми зрители, Facebook страница на Денят започва място за вашите въпроси, коментари и обратна връзка. Редакторът на ефира днес е Цеца Христова. Тя ще се погрижи вашите мнения да достигнат до нас, стига да бъдат написани, разбира се, на коректен език. И като казах уникални снимки, да кажем, че това е мястото, където може да изпращате и вашите сигнали, но и вашите снимки, така че ако вече сте в отпуск, имате хубави пейзажи пред вас, може да ни ги изпращате на Facebook страницата на предаването. А какво в новините, Ангел? Добро утро. Добро утро, Христина. Добро утро и на нашите зрители. Депутатите започват работа върху два от документите по плана за възстановяване и развитие. Започва записването на учениците в гимназиите. Кандидат-гимназистите, приети на първо класиране, ще трябва да се запишат до 15 юли. Президентът на Шри-Ланка избяга на Малдивите. Очаква се днес той да подаде оставка. Знаете, там се случиха доста различни кризи. Още подробности очаквайте в новините. Благодаря ти. Преди всичко обаче ще разберем какво време ни очаква в днешния ден. Дългоочакваното затопляне, дали ще дойде, Павлета? Добро утро. От утре започва така чаканото затопляне, за да вече наистина досетим, че е лято в крайна сметка. Юли месец е, а температурите обаче са доста така по-ниски от обичайните, но и днес ветровито време и сравнително хладно. Подробностите вижте сега. Здравейте! Днес отново ще бъде ветровито. Северо-западният вятър ще се усили, ще е умерен в Дунавската равнина и в западната част от Горно-Тракийската низина, временно и силен. След обяд ще има времени увеличения на облачността, но ще е без съществени валежи. Максималните температури ще са между 23 и 28 градуса. На Черноморието ще преобладава слънчево време, ще духа умерен вятър от север-северо-запад. Максималните температури ще са от 26 до 28 градуса. Температурата на морската вода е около 24-25 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. В планините ще духа умерен, побилата и временно силен вятър. Ще има и слънчеви часове след обед и облаци. Максималната температура на височина 2000 метра ще е около 9 градуса. Утре вятърът постепенно ще отслабне, температурите ще се повишат и максималните вече ще са между 27 и 32 градуса. В петък и събота ще е слънчево, но около и след обяд ще има и времени увеличения на облачността, а в неделя на места ще превали и прегърми. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончев.
Здравейте отново, уважаеми зрители. В следващите 3 часа отново бъдете с нас, за да бъдете информирани. И то не заради нещо друго, а защото наистина са много и нещата, които ни вълнуват, които следим. Освен на политическата сцена, защото очевидно там всичко е в развитие. Веднага след 7 отново ще зададем въпроса на специалистите. Време ли е да върнем отново маските на закрито заради разрастващата се вълна отново на COVID-19? Време ли е и личните лекари отново да дават направление за PCR и бързи антигенни тестове? Защото оказва се твърде малко са хората, които изобщо се тестват и не може и дори сега да кажем със сигурност колко са болните в страната. С доктор София Ангелова ще обсъдим всички тези теми. Но и нещо, което сигурна съм, сте обърнали внимание, най-малкото и в социалните мрежи като коментари, как се кара с 120 км в час по магистралата с тротинетка. Оказва се, че това било шофиране с кауза, за да се обърне повече внимание на този вид транспорт. Малко по-късно ще включим и човека, който го направи, за да може да обясни и своите действия, доста опасни, впрочем. Ние също тук с нашите репортери неведнъж сме засягали тази тема, колко е важно, особено в градската среда се карат тротинетки. Аз не знам ти дали би посмял обаче, например, с 120 да хвърчиш по магистралата с тротинетка. Със сигурност не, камо ли по автомагистрала Хемус, която знаем, че е една от тези в най-лошо състояние. И извън така забавната страна на този проблем е наистина изключително опасно и предполагам и експертите ще кажат какви биха могли да бъдат последствията, ако човек на тротинетка с над 100 км в час попадне на някой от бабуните или дупките на въпросната магистрала. Последствията както за него от самото падане, така и за всички автомобили, които пътуват зад него. Но да, въпросният човек, който управлява тротинетката, излиза, че е същия, който управлява на околовръстното шосе. В друг случай, който обсъдихме преди седмица, там скоростта беше малко под 100. Емили, или по-известна в социалните мрежи като летящата Емили, приела е да говори пред нашите камери след 7:30, така че очакваме обяснението както от нея за въпросната кауза, която ти, Христина, спомена, така и мнението на експертите, какви биха могли да бъдат последствията. Без да даваме идеи да бъде последван този пример. Ни най-малко има ограничения, те са именно заради нашата безопасност. Изобщо темата безопасност на движението и днес също ще бъде засегната в предаването ни с отново лошите примери. След малко ще говорим за един, не знам дали можем само да кажем, просто много пиян шофьор, който е хванат. Състояние почти несъвместимо с не, 5 може промила, би живота, нали така? 5,77 на околовръстното шосе в София, в комбинация с употреба на канабис също така. Така, и с Ясен Тодоров, както разбрахте, ще обсъдим и последните данни по разследването с тежката катастрофа в София. Но за това след малко. Поглед сега към политическите сюжети, защото тази седмица поне един от отговорите ще стане ясен, а именно след като се връчи и втория проучвателен мандат на ГЕРБ, дали той веднага и ще бъде върнат. Ако бъде върнат, знаете, трети проучвателен мандат и ако той също не може да бъде изпълнен, следват предсрочни избори. Според президента Румен Радев, ако се стигне до нови избори, най-удачният момент за това е те да са през октомври. Той каза още, че ако се стигне до въпросния трети мандат, по който всяка вероятност ще се стигне, ГЕРБ СДС отдавна обявиха, че ще следва да бъде върна след като го получат. Та, ако все пак се стигне, той преди това ще проведе консултации с всички парламентарно представени партии. Чуйте какво още каза държавният глава по най-актуалните и наболели политически теми и въпроси. Президентът Румен Радев очаква всяка партия в парламента да обяви как вижда изхода от създалата се политическа криза в страната. До броени дни той ще връчи втория проучвателен мандат за излъчване на правителство. Ако и ГЕРБ СДС го върнат неизпълнен, тогава държавният глава ще свика консултации преди да реши на коя парламентарна група да връчи третия проучвателен мандат. Вижте още. Политическата криза в страната се изостря, затова всяка партия в парламента трябва ясно да заяви какъв изход предлага, призова президентът Румен Радев. Трябва да е ясно, че бързото и безрезултатно изчерпване на процедурата за ставане на правителството преди края на юли на практика приключва дейността и на правителството, и на парламента, и много важни въпроси остават на решение. По Конституция трябва да връча веднага, да обявя веднага избори в рамките на 2 месеца. Това означава избори през септември, което също крие рискове. Но прекаленото удължаване на процедурата с мандатите също крие рискове, смята президентът. Води към изкушение за хазартни,
управленски решения и кадрови промени. И от друга страна, самите партии чертаят все по-дебели червени линии помежду си и съставянето на правителство след потенциални предсрочни избори става все по-трудно. До дни Румен Радев ще връчи втория мандат на ГЕРБ СДС, втората по големина парламентарна група. И ако и тя го върне, ще поканя всички парламентарно представени партии на консултации, за да чуя каква формула предлагат за изход от кризата, какви са техните нагласи за коалиране, за търсене на парламентарна подкрепа за съставяне на правителство и около какви приоритети и програма. Според тези критерии ще взема решение на кого да връча третият мандат. Държавният глава напомни, че обществото ни очаква управление, което да пристъпи незабавно към решаването на острите социални проблеми – доходи, цени, инфлация, към търсене на дългосрочни и устойчиви решения в енергетиката, икономиката, инвестициите, към укрепване на сигурността и бърза, ефективна съдебна реформа за реална борба с корупцията. Очакваме наистина управленско мнозинство, което не с лозунги и пиар, а с реална и последователна работа да се ангажира с европейската интеграция на България и да не допусне страната ни да остане в периферията на Европа. Ако партиите в парламента не успеят да постигнат съгласие за правителство и отново се стигне до пресрочни избори, президентът заяви. Считам за целесообразно те да се проведат в началото на октомври, за да има легитимност един нов парламент чрез засилено гражданско участие. Това означава, че в оставащите дни до края на юли парламентът ще бъде натоварен с големи очаквания, както за съставяне на управленско мнозинство, така и за приемането на важни закони, а правителството с антикризисни действия и разработване на законите, свързани с плана за възстановяване и устойчивост. Ако ГЕРБ СДС върнат втория мандат, консултациите ще бъдат насрочени в най-кратки срокове. И във връзка с връчването на въпросния трети мандат, всяка една от партиите от бившата вече управляваща коалиция, БСП, Демократична България, както и Има такъв народ, изразиха готовност да получат мандата, да опитат да сформират кабинет и с това да се избегнат предсрочните избори на есен. Вчера това заявиха и в нашото студио и Кристиян Вигенин от БСП и Ивайло Мирчев от Демократична България. Да, според партиите има какво да се каже при президента на консултации. Коментираха също така, че ако се стигне до избори, то държавния глава и посочени от негово срок началото на месец октомври е добър вариант. От Продължаваме промяната очакват на тези консултации да видят кого ще предпочете държавният глава за връчването на третия мандат, след като ГЕРБ обеща да върне втория. Ние, разбира се, можем да разговаряме с Демократична България и с БСП за България. Силата, с която не можем да разговаряме, Има такъв народ, защото те доказаха като партия, че са един непредвидим и също деструктивен партньор. Те провалиха три парламента, така че като парламентарна група не очакваме да водим преговори с тях. Това, което можем да направим, е естествено около програмата, която разработихме миналата седмица, да говорим за конкретни мерки, за конкретни срокове. Ако не се стигне до кабинет, Продължаваме промяната, са готови за избори и намират началото на октомври за добро време за избори. Реалистично е началото на октомври, избягваме периода с отпуските, така може да се каже, че можем да разчитаме на така добро явяване на изборите. В денят започва Кристиян Вигенин от БСП коментира, че сега е време всеки и особено политическите лидери да поемат глътка въздух, за да осмислят къде се намират и да намерят нужната мъдрост в следващите дни. Най-лесно е да кажем отиваме на избори. По-трудно е да се опитаме да формулираме приоритетите пред България, кое е важно за хората в следващите месеци и може би все пак да се опитаме да го реализираме без отново за четвърти път за година и половина да караме хората да гласуват. Според Вигенин не всичко е изгубено. Смятам, че коалицията, която управляваше до момента, може да продължи да го прави с ясни ангажименти, ясно разписани, така както направихме този опит с мандата на Продължаваме промяната. Една
доста конкретна управленска програма в рамките на следващите 6 месеца. От Демократична България определят хода на президента да свика консултации като разумен. Това, което искаме да предпазим страната, е нова поредица от избори, която според нас ще се случи неминуемо след следващите такива. И точно по тази причина искаме да сме сигурни, че сме направили всичко възможно да съставим правителство в рамките на разумното, разбира се, между партиите от настоящата управляваща коалиция. Демократична България одобряват срока на президента, ако се стигне до избори. Доста разумно от гледна точка на това, че другата опция беше за септември, когато голяма част от хората все още са на море. Хубаво е максимално много българи да гласуват и октомври е добър вариант. Партия Има такъв народ намира консултациите за полезни. Иска да се намери решение в името на обществото, което според тях не иска избори. Ние в крайна сметка сме готови и с продължаваме промяната, независимо от мненията на техните лидери, да разговаряме с БСП и с Демократична България. Не виждам нищо лошо. Другия вариант, разбира се, е да ходим на избори. Ние от избори не се притесняваме, но важното е да видим кое е по-правилно за обществото. За нас по-правилният вариант е да не се ходи на избори, за да се опитаме да измъкнем България от тази криза. ГЕРБ отказаха коментар на думите на президента. Припомниха изказването на лидера си от вчера, че ще върнат мандата и няма да подкрепят никакъв вариант на правителство. Нашите виждания по въпроса бързи избори и ще има друга политическа ситуация. И тогава слагаме на масата принципите. Евроатлантически. Кога ще е моментът за връчването на втори и трети мандат, предстои да разберем. Да, ГЕРБ вчерашния ден не коментираха, но пък днес с Росица Кирова, заместник-председател на Народното събрание от ГЕРБ, ще обсъждаме тази тема след 8, така че очаквайте и това интервю. И на фона на все още продължаващата политическа интрига, оказва се, че има реална опасност България да закупи плащането за тази година по плана за възстановяване на стойност 2,5 милиарда евро, ако не приеме необходимите законодателни промени. Такова предупреждение в Брюксел изказа министърът на иновациите и растежа в оставка Даниел Лорер след своите срещи с заместник-председателя на Европейската комисия Маргрет Вестагер, както и българския еврокомисар Мария Габриел. Според Лорер, Еврокомисията не взима страна по вътрешно-политическите проблеми и ситуацията у нас, но заместник-председателя на Европейската комисия е изразила увереност и загриженост, че България в крайна сметка ще успее да сформира правителство или в рамките на този парламент, или ще успее да се окомплектова максимално бързо след евентуални избори. Всичко това в името на необходимите реформи и гласуването на необходимите законопроекти, за да можем да се възползваме от европейските средства, които са предвидени за есента. Чуйте още какво каза Даниел Лорер. Реформите в КОМПИ, реформите за обществените поръчки и още 20 други закона не са пожелателни, а са задължителни. И то са задължителни по график, месец по месец, как трябва да се случват. В Европейската комисия са съвършено наясно с това и са изключително доволни, че България вече предприема активни стъпки това да се случи. Тази година плащането е 2 милиарда и половина на края на годината. То е под риск, ако не приемем всичко, което е разчетено до края на тази година. И сега към другите основни теми през последните месеци, именно енергийната ситуация. Природният газ поскъпва с 32% с задна дата от 1 юли. Това се реши на закрито заседание на Комисията по енергийно и водно регулиране. Заседание, което едва 5 минути беше отделено за обсъждане на въпросните промени. Също така на заседанието трябваше да бъде обсъдено и поисканото увеличение от Булгаргаз на синьото гориво. Отново с задна дата от 1 юли. 32% или 186 лева за мегават час. Шефът на регулатор обясни, че това се налага заради усложнената международна пазарна обстановка, която проистича от войната в Украина и нарушените доставки към Стария континент. Вижте още. Шефът на Булгаргаз Людмил Йоцов не участва в заседанието. По скайп се включи само началникът на правната дирекция Анжела Славова, която не мотивира предложението за исканото увеличение, като обясни, че всички причини са изложени в доклада за КЕВР. Наложи се председателят на регулатора да обяснява. Цените ще продължават нагоре до тогава, до когато има война в Украина и до тогава, до когато Русия използва доставките за енергия като оръжие за натиск. Тодоров обясни механизма на формиране на цената. Изключително е сложна обстановката в цяла Европа с доставките на газ. Добрата новина е, че ние ще имаме газ през месец юли. Цената на газа е формирана от множество източници. Никога до сега Булгаргаз не е имал толкова много доставчици на газ. Това е цената,
средно претеглена, умножена по единичните цени и количествата от всеки един доставчик. Николай Жеков е управител на фирма, която прави сладка и конфитури по иновативна технология в пловдивското село Стряма. 70% от продукцията е за експорт. Производството се използва газ, който за момента е без алтернатива като енергоисточник. Последната фактура на фирмата е за над 30 000 лева, а новата сметка след увеличението се очертава да бъде много по-солена. Бизнесменът пресмята, че 1 мегават вече му струва 206 лева и че за година и половина цената на газ у нас е скочила над 7 пъти. За 30 години това не се случва за първи път. В България смятам, че е най-високата цена на газта до ден днешен от цяла Европа. Ние не сме конкурентни като производители, не сме конкурентни като износители. Ако няма решение в момента поне да се намали наполовина цената, поне наполовина цената на газта, това ще предизвика фалита на много предприятия в България. По повод изнесената миналата седмица в парламента информация, че Чирен е запълнен едва на 35%, шефът на КЕВР заяви, че най-важната задача е запълването на хранилището преди зимата. Аз лично считам, че е дълг както на Булгартрансгаз, така и на всички газови дружества, които са закупили капацитет, да го използват в Чирен и да запълнят хранилището до 80%. Ще проведем разговори както с Булгаргаз, така и с Булгартрансгаз, да видим какви административни стъпки комисията може да предприеме, така че да осигурим това задължение. Следващите месеци КЕВР трябва да реши и дали да повиши цената на парното от новия отоплителен сезон заради поредното поскъпване на газа. И към антикризисната мярка, която също фокусира общественото внимание в последните седмици, три дни след влизането в сила на държавната отстъпка от 25 стотинки за горивата, собственици на бензиностанции в региона на Велико Търново се облакаха от проблеми при прилагането й. Най-сериозно притеснение има, че има и проблеми с софтуера. То не само забавя работата и отказва клиентите, но предизвиква и опасения, че няма да могат да се получат в законовия срок парите от отстъпката, които вече се начисляват. Вижте още. След зареждане с пропан-бутан при празен резервуар, наш зрител разбира, че е заредил повече, отколкото е възможно. Колата ми е на газ. Побира 62 литра резервуара, който има клапан, изключва на 57 и нещо обикновено. Погледнах в бележката и тогава видях, че са ми сипали 66.630 литра газ. След като представя паспорта на газовата бутилка, от управителя получава разнопосочни предположения за причините. Всякакви доводи от рода на то е топло, може би заради това се е раздуло. Това не е вашата бутилка, може би малко повече е налягане пистолета. След увещания, разликата е възстановена. За посвета и у нас от петролната компания обясниха, че са извършили контролно замерване на газ колонката, което показва, че и двата пистолета работят в норма. Те напомнят, че и Държавната агенция за метрологичен и технически контрол посочва, че изправността на предпазния клапан е отговорност на клиента. От агенцията също не коментираха случая, тъй като не са запознати с изправността на клапана и измервателните уреди. За изминалата година и половина само в Западна България са направени близо 230 проверки. От тях едва при 4 са установени грешки над допустимата разлика. В конкретните случаи грешката е била за пропан-бутан 2%, което пак не води до такива драстични отклонения, каквито е въпросната жалба. От агенцията приоритетно извършват проверки по сигнали на граждани. Съветват още винаги да се присъства по време на зареждането и то да започва при нулиран брояч. Ще продължим да коментираме важните събития и теми, уважаеми зрители, след малко. Но сега прогнозата за времето с Павлета Терзийска. В очакване на втория мандат, заместник-председателят на Народното събрание и депутат от ГЕРБ Русица Кирова. Постъпките на конституционния ред. Кога са възможни предсрочни избори? Анализ на Благовест Пълнев. Докъде стигна разследването на катастрофата? Заместник директорът на Националната следствена служба Ясен Тодоров. С тротинетка и над 120 км в час на магистралата. Защо Емили Йорданова нарушава правилата? И така, уважаеми зрители, останете с предаването ни до 9, а сега вижте част от акцентите и гостите, които сме поканили. Започваме разговорите в студиото
с ужасяващата катастрофа в София и по-точно с нейното разследване. Специален гост по темата след 7.40 ще бъде Ясен Тодоров, който е заместник директор на Националната следствена служба. Не спират да излизат нови детайли около катастрофата, така че ще попитаме него какво означават те и кога да очакваме реални резултати от разследването. Продължаваме след това на политически теми, непосредствено след новините в 8. Наш специален гост ще бъде Росица Кирова, заместник-председател на Народното събрание, както и народен представител от ГЕРБ СДС. Каква е визията на опозицията за политическото бъдеще на страната? Защо ще върнат мандата, който следва да получат от Румен Радев веднага? И още по тези теми от нея, непосредствено след новините. Продължаваме да говорим и за конституционните процедури. Ще го направим заедно с бившия конституционен съдия Благовест Пунев в минутите след 8.25. Какво предвижда Конституцията за ситуацията, в която се намираме отново? Коментирахме много тези теми през последната година, но още един обзор винаги е полезен, когато говорим за Конституцията на Републиката. Също така, другата основна тема, водеща през последните дни, са протестите и политическата криза в Република Северна Македония. Там протестите продължават, опозицията призова депутатите от управляващата коалиция да гласуват по съвест. Какво означава това и какво да очакваме от предстоящите обсъждания и гласувания в Скопския парламент? Владимир Перев, журналист от Скопия, ще бъде наш специален събеседник в минутите след 8.40. Това са една част от темите, в които ще говорим с събеседниците ни. Също така, съвсем скоро, в минутите преди 7, ще говорим за новия пробив в астрономията или астрофизиката, по-точно изображение, което показва буквално началото на Вселената ни след големия взрив. Само че с тези теми след малко. Сега, за нещо, за което говорихме в началото на предаването, и всеки има мнение по въпроса, сигурна съм, с сюжета каране на тротинетка по автомагистрала с над 100 км в час. Стана ясно кой е извършителя, същият, който беше карал и тротинетка с почти 100 км в час на столичното околовръстно шосе. Емили Йорданова, популярна като транс момиче, което активно се бори за правата на ЛГБТ и хората в България. Оказва се, че тя си е поставила и нова кауза, повече права за хората, които ползват електрически тротинетки. Сега ще преразкажем това, което тя каза вчера пред наш екип, но само малка част, защото в 7.30 ще я чуем и нея лично в нашия ефир, ексклузивно, с разказ и обяснение на постъпката си. Вчера тя обясни, че не е направила нищо лошо и че има кауза, свързана с електрическите тротинетки. Иска да се създаде закон за по-мощните тротинетки, които вдигат над 50 км в час, те да могат да се движат в основната пътна мрежа и да е задължително да се носят предпазни средства. Законът в момента обаче, знаете, е ясен. Водачите на тротинетки не трябва да се движат по магистралите и то със скорост толкова висока, която тя демонстрира. Вижте. 21-годишната Емили Йорданова е известна като транс момиче, което се бори активно за правата на ЛГБТ и хората в България. Оказва се, че има и друга кауза – за повече права на хората, които използват електрически тротинетки. След като я потърсихме, Емили веднага потвърди, че е главният герой във видеото, което стана изключително популярно във Фейсбук. Заяви, че не се крие и че не е направила нещо лошо. Аз карам внимателно, спазвам нужната дистанция от автомобилите и изпреварвам винаги в лява лента, както е по закон. Никога не се шмугвам между колите, както го правят някои мотористи или пияни и другирани шофьори. Трябва да се измисли закон за регистрация на мощните електрически тротинетки като моторни превозни средства. Законът за движение по пътищата в момента гласи: забранено е водачите на тротинетки да се движат по пътища, на които максимално разрешената скорост е над 50 км в час. Самите те нямат право да развиват скорост по-висока от 25 км в час. От пътна полиция все още се въздържат от коментар дали са установили водача на тротинетката по магистралата. По принцип пътна полиция работи по установяването на множество нарушители към настоящия момент. Дали точно този или десетки други като него са установени в момента, ще се въздържа от коментар. 50 лева е предвидената глоба по отношение на нарушенията, които водачите на индивидуални електрически превозни средства биха допуснали. С карането на тротинетка по магистрала Емили обясни, че се застъпва за нови законови правила, които да позволят на по-мощните тротинетки да се движат в основната пътна мрежа. Настоява и за задължително носене на каска, очила, на коленки, светлоотразителна жилетка. Това е изключително неразумен начин за демонстриране на дадено желание за промяна на закона.
Никой не се е свързал с нас като организация, защитаваща този транспорт. Никой не се е свързал с нас с предложения, които може да представим към институциите. Това е един особен риск, който не се осъзнава, или ако се осъзнава и се прави въпреки всичко, означава, че е някой, който грубо е решил да погазва законите или търси нещо друго, но подлага на изпитание не само себе си, собственото си здраве, а и здравето и живота на всички онези, които биха могли да попаднат в една такава ситуация заедно с него. На този фон интересът към електрическите тротинетки е голям, като по-голяма част от водачите им са с шофьорски книжки. Преди всичко е важно хората да имат култура на шофиране, независимо от какъв начин на транспорт използват. Над 90% от хората, които използват електрически тротинетки в България, са всъщност хора с шофьорски книжки, които са слезли от колата си и се движат с електрически тротинетки в града. А статистиката на Пътна полиция показва, че за първите 6 месеца на годината са санкционирани над 150 водачи на така наречените индивидуални електрически превозни средства. Да, за това, както ви казахме, след малко в предаването и за още нещо, за което ще говорим след 7. Здравното министерство предложи личните лекари отново да имат възможност да издават направления за безплатни бързи тестове за COVID, но повече по тази тема също след малко. Причината е както ръста през последните 2 седмици, когато ръста на инфектираните се качи близо 3 пъти, така и ръста на COVID заболелите изобщо за последното денонощие, в което се появиха още зони с жълт код за зараза. И всичко това, разбира се, отново повдига въпроса, ще бъдат ли въведени отново ограничителни мерки. Вижте и данните и повече конкретика. Поглеждаме в тетрадката на лаборатория във Варна. Всички червени са положителни. Това е 11.6. Всички са отрицателни. Става въпрос за антигенни тестове. Разликата е очевидна. Нито един от тези бързи тестове не е назначен от лични лекари, защото те нямат право, въпреки че искат. А пулмолозите, които имат такова право, имат и ограничение. Ако те назначат PCR изследване, за сметка на техния регулативен стандарт, което пък ограничава, те се самоограничават, тъй като той е лимитиран и няма да им останат изследвания за другата им основна работа, на която са. Но дори това не е основният проблем на пулмолозите. Тях повече ги притеснява, че един човек с симптоми трябва да обикаля от кабинет до кабинет и да чака свободен час при специалист, който да го прати на тест. Може личния лекар да го изпрати с направление, той да не може да отиде веднага на пулмолога след няколко дни, там да отиде, пулмолога да прецени, че трябва тест за COVID, да го насочи, това да стане евентуално на другия ден, евентуално да се види на последващия, че вече е положителен, да се насочат други изследвания и... Темата вече има и продължение. Здравното министерство препоръча от сегашния бюджет на Здравната каса да се заделят пари за бързи тестове, които личните лекари да назначават. Това е една крайно наложителна мярка от спешен порядък. Въобще грешка беше да бъде отнемано това право. Бързо отнетото право ще се възстановява по-бавно. Те първа предстоят преговори с Здравната каса и в Лекарския съюз и няма поставен срок нито за срещите, нито за решението. Отново към проблеми на родните пътища и готвени протести. До дни жителите на няколко асеновградски села излизат на протест и обявяват, че ще блокират пътя Асеновград Първомай. Хората настояват да бъде възобновен започнатия ремонт на трасето, който спря внезапно преди около 2 седмици. Всеки ден почти показваме подобни сюжети и за съжаление хората търсят съдействие именно от медиите, когато институциите не оказват такова. От областното пътно управление и фирмата изпълнител обясниха, че спирането е заради подмяната на водопровода в село Козаново, който се е извършил от ВИК. Факт е обаче и, че са спрени строителните работи по републиканския път между Асеновград и Козаново. И това всъщност затруднява още повече придвижването към 7 населени места в региона. Ето вижте хората с какво се прибират от болницата.
Този малък трактор е единствената възможност на възрастен жител на село Козаново да прибере болната си съпруга от Асеновградската болница. Десетки, а може би и стотици спукани гуми, повредени автомобили и струшени автомобилни стъкла. Това претърпяват хората, на които ежедневно се налага да преминават по главния път за Първомай, където започна цялостен ремонт, но преди две седмици строителните работи прекъснаха. Внезапно просто вдигнаха, чекалираха, изгладиха, валираха с валяка пътя и вдигнаха си техниката и заминаха. Само че колите като минават, разрохват този чекъл, камъни хвърчат по стъклата, има коли с чупени стъкла. Това е гавра с нас. Искам да им бъде отговорно, как може да разкопят нещо, да разрушат път и готов и да го просто е така да го зарежат. Ние всеки ден не знаем дали ще стигнем. В колата си има компресор, защото не знаем кога ще ни се спука гумата, кога ще ни спадне гумата, дали абсолютно никакъв план на действие човек не може да си направи. От вчера съм с 4 нови гуми на колата, тъй като ги пукахме през тези 2 месеца по няколко пъти, вече не ставаха за нищо. Рейсовете от междуградския транспорт отказват да идват до Козаново, спират на разклона за село Избегли и хората са принудени да вървят пеша. Затруднено е и зареждането на стока в магазините. Преживяваме големи трудности. Вече може би 5-6 фирма ни отказа да ни доставят стоката. В петък ни доставиха стока. Беше мюсюлманския празник Байрям и ни доставиха стока. Каквото имахме, това продавахме. За сега поне доставките на хляб все още пристигат. Сутринта е доста трудно, защото пътя е затворен. Чим се откъде да минаваме, обикаляме отпред, отзад. Дългоочаквания ремонт на осеяние с дубки републикански път от Асеновград до Първомай започна в средата на май и по план трябва да приключи в края на септември. Трасето е с обща дължина от близо 28 км, но до сега са асфалтирани едва 5 км между селата Поройна и Патриарх Евтимово, а от Асеновград до Патриарх Евтимово има само чакъл. Хората от Козаново са принудени да карат по прах и чакъл, защото обиколният маршрут удължава прекалено пътя им. Опитахме се няколко пъти да минаваме обходния път, но вместо 5 км отсечка, която е от Асеновград до Козаново, трябва да пътуваме 15 км обход, което пък ни бърка в джоба буквално, защото двама човека, които ходят на работа всеки ден и се връщат, да минават по 15 км излишни всеки ден, това си е сериозен разход за бюджета на семейството. Възрастните хора, които не шофират, са принудени да ползват такси, за да посетят лекар или аптека в Асеновград. Да идиш в Асеновград, обикаляш с часове, с километри, с плащане на таксита. Не мога да мине, трябва да обикаля, трябва да плащам двойно. И сега таксито, ако ми струва 10 лева до тук, през селата 25 лева. От областното пътно управление твърдят, че ремонтът е спрян заради дейностите по поставяне на водопровод. Трябва колегите от ВИК да изградат първо ВИК мрежите, след това да влезнем ние да завършим ремонта в самите населени места. От ВИК обясниха за БНТ, че до края на седмицата ще приключат работа в Козаново, но предстои полагане на тръби в селата Дълбок извор и Патриарх Евтимово. Графикът за това ще бъде съгласуван с пътната агенция. По трасето извън тези населени места обаче ВИК не работи и за хората не е ясно защо фирмата изпълнител на рехабилитацията внезапно е изтеглила машините си. Местните са убедени, че спирането е заради липса на финанси. От фирмата обаче отричат и обещават да работят с предимство в Козаново. По тези програми ние работим без авансови плащания. След като приключим строителната работа, тя подлежи на сертифициране и след това се заплаща. В четвъртък жителите на населените места в района ще блокират за час пътя Асеновград Първомай с надежда работата по трасето да бъде възобновена. Вече не можем да търпим. Трудно ни е да ходим на работа, трудно ни е да се прибираме, трудно е. Даже доколкото чух, скоро е викана линейка тук и линейката е отказала да дойде. Всички околни села, те са общо 9, включая и манастир, Араповски манастир, Света Неделя, се включват в протеста. Ако едночасовата блокада не даде резултат, хората се заканват да издигнат протестен палатков лагер. И сега към Югозападна България. Силен летен сезон очакват Сандански. От Съюза на хотелиерите и ресторантьорите в града отчитат увеличение на резервациите както от български, така и от чуждестранни туристи, въпреки икономическата криза и горещените в курорта през лятото. Най-много чужди туристи и това лято се очакват от съседна Северна Македония, както и от Израел. Репортажът е на Станислава Христова. С 30% повече от преди пандемията са израелските туристи, които са избрали Сандански за своята почивка тази година.
Това показват данните на туристическия бизнес в града. Сред израелците избрали курорта са и Елеонора и Борис. Много добро място. Климатът е добър, има много дървета, свеж въздух и симпатични хора. Изкарваме си много добре тук. Обичаме това място. Много е хубаво и добро за туризъм. Чувстваме се добре тук. Ще се върнем следващата година. По принцип в целия Сандански, юли-август, то традиция беше от преди пандемията, доста засилен интерес от израелски туристи, групови туристи, така да кажем в пенсионна възраст. Явно тя горещината не ги притеснява особено, идват на лечение, на процедури. Тази година е същото, изключително засилен интерес. В Сандански отчитат увеличение и на румънските туристи този сезон. Румънци много, които пътуват за Гърция, разделят пътя тук в Сандански за по една-две нощувки. Хубавото е, че то пък е все през седмицата и фактически и в този период имаме някаква заетост. Горе-долу, така, по-малко от всеки пазари, за да може да реализираме така прилична заетост. Добре са нещата за сега. За да увеличат резервациите през горещите месеци, много от хотелите в града предлагат различни промоционални пакети. При повече нощувки дори даваме и една комплимент, даваме различни отстъпки в спа центъра, от настаняване също, пак казвам, зависи от броя нощувки. Имаме пакети само с закуска, които са на по-ниска цена, имаме пакети с закуска и вечеря, най-различни са наистина. Хотелиери от Сандански очакват значително увеличение на резервациите от септември. Надяват се, въпреки задаващата се нова COVID-вълна, да няма локдауни и отново затваряния на заведенията. Уважаеми зрители, следващата тема, по която сме поканили специален събеседник, с когото ще започнем да говорим след минути. Американската космическа агенция показа първото изображение от новия си телескоп Джеймс Уеб. То ни връща в зората на нашата Вселена. С това впечатляващо начало, уникалният апарат започва своята мисия да изследва развитието на галактики и звезди, далечни светове в космоса и другите неща около нас. Вижте повече, а веднага след това започваме да говорим с Пенчо Маришки от катедра астрономия към Софийския университет. Първата инфрачервена снимка от телескопа Джеймс Уеб разкрива хиляди звезди и големи галактики. На нея се вижда най-старата документирана светлина в историята на Вселената, каза развълнуван президентът Джо Байден, който участва в представянето. Това е нов прозорец към историята на нашата Вселена и днес ние ще зърнем първата светлина, която е блеснала през този прозорец. Светлина от други светове, обикалящи около звезди далеч отвъд нашата. Това е изумително за мен. Най-качествената снимка на космоса, правена до сега, показва галактически куб, зад който се вижда светлина от много по-отдалечени във времето галактики. Светлината, която виждате на едно от онези петънца, е пътувала над 13 милиарда години. Ще отидем и още по-назад, това е само първото изображение. Те са от преди 13,5 милиарда години и тъй като Вселената е на около 13,8 милиарда години, това е почти началото. По-късно днес НАСА показа още снимки от телескопа Уеб. Най-скъпата и сложна астрономическа обсерватория, изпращана някога в космоса, бе създадена от аерокосмическия гигант Northrop Grumman в партньорство с Европейската и Канадската космически агенции. Очаква се тя да покаже най-древната картина, виждана някога от човечеството, и да разкрие тайни за раждането на нашата Вселена. Видяхте, лично президентът на Съединените американски щати Джо Байден анонсира събитието, така че сами можем да правим изводите колко е важно. Какво точно обаче означава за науката, това ще ни каже Пенчо Маришки, физик от Института по астрономия на Българската академия на науките, както и към катедра астрономия към Софийския университет, автор на гид на любителя астроном. Добро утро! Добро утро на всички наши зрители! Господин Маришки, защо снимката на телескопа представлява поглед в миналото на Вселената? Тя показва обекти, които са много близко до границата на така наречения край на видимата Вселена. Знаем, че светлината пътува с определена скорост 300 000 км в секунда близо. Това означава, че за определено време тя изминава определено разстояние. А този край на видимата Вселена, това всъщност е най-далечният предел, който теоретично можем да видим, откъдето светлината е достигнала до нас за времето, на което е възрастта на Вселената. Обаче това става посредством, така да се каже, помощно средство, както и в репортажа беше казан. Този галактичен куб, който е заснет, той действа като гравитационна леща, която позволява зад него други галактики, светлината от тях да се види във вид на едни изтегнени слаби ивички, които се забелязват в изображението, особено в долния ляв край.
Това всъщност е уникалният момент в тази снимка. С какво точно виждаме, впрочем, на тази снимка? Виждаме светлина от галактики, които са се родили малко след големия взрив, като под малко се разбират, да кажем, 200-300 милиона след големия взрив, което е твърде рано. Това са още първите, така се каже, най-малките галактики, които са се формирали изобщо и които са дали началото на това, което днеска познаваме като Вселена. Това е уникален поглед назад в бъдещето. Нещо подобно се опита да направи телескопа Хъбъл през 2004 година, тъй наречения дълбок обзор на Хъбъл, когато беше насочен към една малка част от небето в съзвездието Пещ. Тогава той фотографира много далечни галактики, които бяха, да кажем, на около 13,3-4 милиарда светлинни години от нас. Тоест това задълбочава и се още по-дълбоки. Още по-навътре в времето и в пространството поглеждаме чрез този телескоп и то забележете още с първия кадър. А колко ценна е всъщност тази информация за науката? Можем ли наистина да говорим за един своеобразен пробив? Пробив е още повече, че първо откритията предстоят. Интересното при новите телескопи е, че с първите кадри, получени от всеки най-нов телескоп, в случая както е Джеймс Уеб, веднага в първите кадри още има и ред откритие. Например, ето това, което видяхме сега в този кадър. Ако си спомним историята на телескопа Хъбъл, също първите кадри заснети от Хъбъла също предизвикаха огромно вълнение в астрономическата и заобщо от всички, в цялата общественост, която проявява хората, които проявява интерес към космоса изобщо. Научната мисия, впрочем, е в съдружие на НАСА, Европейската космическа агенция, Канадската космическа агенция. И в този ред на мисли, какъв принос може да има България, когато съвсем скоро стане пълноправен член на Европейската космическа агенция? Това, което се мисля аз, е на първо време да използваме данни, получени с най-модерните инструменти, които съществуват, не само Джеймс Уеб и другите, и да съответно да работим наука по тези данни като суров материал. Това мисля, че е най-важното, което може да направим, ако станем член. Тоест ще можем активно да се включим в подобни мисии, като тази на Джеймс Уеб, за която говорим. Джеймс Уеб като наблюдатели, да заявяваме, примерно, наблюдателно време и така нататък. Знаем за научните успехи на България в астрономията в миналото, в тази сфера, но какъв е съвременният ни принос към международната общност? В България имаме голяма традиция в наблюдаването, например, на така наречените променливи звезди. Това са различни по тип звезди, които променят блясъка си поради различни причини, физически явления, които стават там при самите тях. Дългогодишна, от десетилетия бих казал, имаме традиция в наблюдението на подобни обекти. Като също така някои млади наши колеги опитват да правят нови видове изследвания, като полериметрия и спектрополериметрия, които разширяват възможностите за изследване на различен по тип астрономически обекти, като същото време използват данни, получени от чужбина, не само с нашите телескопи в обсерваторията на Рожен и Белоградчик. Какви са настоящите предизвикателства пред българската астрономия и има ли интерес към университетските програми? Има интерес, мога да кажа умерен интерес, тъй като астрономията е една от най-древните науки и тя е особено вълнуваща, както особено хората, които са в юношеска възраст, много често проявяват интерес към астрономията и неколцина от тях винаги проявяват по-траен интерес, който ги кара да изберат пътя към астрономията през университета. А готвят ли се в момента нови подобрения на обсерваторията в Рожен или на други важни за родната астрономия обекти? Да, готвят се. В момента в обсерваторията в Рожен се строи нов 1,5 метров телескоп, който вече е произведен и ще бъде доставен от австрийска фирма. За целта е построена колоната, на която ще бъде монтиран самия телескоп. Това е бетонна колона и предстои строителство на наблюдателната кула. Този телескоп ще бъде роботизиран и управляван по интернет дистанционно, което е едно много голямо предимство, тъй като наблюдателя може изобщо да не присъства в обсерваторията по време на наблюдението. И сега към една важна, по-скоро любопитна тема за предстоящото лято. Какви явления да очакваме? Говорим за различни фази на Луната, лунни явления или метеоритни дъждове, както ние ги наричаме падащи звезди. Това, което непосредствено предстои, в нощта на 13 срещу 14 юли ще има пълнолуние, което поради това, че като момент на настъпване близо до момента на перигея на Луната, момента, когато разстоянието между Земята и Луната намалява най-много, се получава тъй нареченото суперлуния или суперлуна, нещо, което е доста популярно като термин. Така че на 13 срещу 14 нощта ще наблюдаваме суперлуния. Освен това, пълнолунията, случващи се близо до датата на лятното слънцестояние, са най-низките на южния хоризонт. Луната около 1 часа и 46 минути в полунощ ще бъде на южния хоризонт само на 20 градуса и половина.
т.е. много ниско, което привлича погледа на хората, които проявяват интерес към небето. Друго, което предстои в края на юли и в началото на август, това са три метеорни потока, които се застъпват във времето. За по-любопитните наши зрители ще ги спомена. Това са Южни Делта Аквариди и Алфа Каприкорниди, съответно с радианти в съзвездието Водолей и Козирог, които се застъпват по време с вече започващите Персеиди, които са доста популярни като име. Така че трите метеорни потока ще бъдат активни в края на юли, началото на август, когато Луната няма да пречи на наблюденията. Това е един компромис и най-добрият момент това лято за наблюдение на метеори. Какви са подходящите локации, от които да наблюдаваме тези явления? Най-вече места, които са много отдалечени от градски светлини. Препоръчително високо в планината и то от места, откъдето не се наблюдават сияния над градовете. Например, Родопите са едно от местата, където могат да бъдат открити такива тъмни места. Осоговската планина също, но за съжаление не и Централен Балкан, например. Оттам светят много градове. В покрайните на София плана планина, например, удачен избор? Плана е добър компромис. В посока юг-исток и юг-исток имаме тъмно небе. В посока северо-запад вече сиянието на София, така нареченото светлинно замърсяване, си е факт. Тук е момента да подсетим и заинтересованите наши зрители, че могат да посетят обсерваторията, планетариума в Смолян, тъй като предстои лято, предстоят пътувания и туристически сезон. В финалната минута на разговора ни ще ви върна обратно към това, с което започнахме, именно изображението. Какви са вашите очаквания и в последващите снимки, които ще бъдат изпратени от телескопа, какво можем да очакваме? То вече има няколко снимки, които нас са разпространени заснети от телескопа на мъглевината Карина, т.е. на част от нея. На една планетарна мъглевина, която се разширява следствие издухване на атмосферата от умираща звезда и също на тъй наречения квинтет на Стефан. Това е една група от 5 галактики в съзвездието Пегас, която между другото е визуално забележима с голям любителски телескоп също. Всички тези снимки са още началните кадри, където се правят и тестове, които са сами по себе си впечатляващи. Самият телескоп Джеймс Уеб има 4 инструмента, които тепърва ще разкрият своите възможности. Очаквам много големи открития, пак с още първите кадри, които предстои да видим тук буквално, може би, тези дни. Много ви благодаря за този разговор. Пенчо Маркишки от катедра астрономия към Софийския университет. Уважаеми зрители, следват новините в 7 с Ангел Бончев. В очакване на втория мандат, заместник-председателят на Народното събрание и депутат от ГЕРБ Русица Кирова. Постъпките на конституционния ред, кога са възможни предсрочни избори, анализ на Благовест Пълнев. Докъде стигна разследването на катастрофата, заместник-директорът на Националната следствена служба Ясен Тодоров. С тротинетка и над 120 км в час на магистралата. Защо Емили Йорданова нарушава правилата? Добро утро, здравейте, уважаеми зрители. Надявам се, че днешното утро посрещате на много хубаво място, някой от вас, вероятно на почивка. Това обаче не означава, че не трябва да бъдем отговорни за нашето здраве. Особено на фона на тревожните данни, които идват от здравните власти, че COVID-19 в тази своя лятна фаза и лятно разпространение изключително много нараства, особено по Черноморието. Така че бъдете внимателни, независимо какви мерки са задължителни в момента и какви не са. Предлага се, впрочем, да се въведе отново задължителното носене на маски. Дали това ще се случи, не знаем. Друго предложение, личните лекари отново да издават направления за COVID-тестове и за антигенни тестове, за да може и хората да се тестват именно заради лятната вълна и да се види реално какво е разпространението в страната, защото до момента май не са много хората, които се тестват и за да не си провалят почивката. Но всичко това от здравна гледна точка и какво съветват специалистите и мнението на специалистите. В следващите минути ще говорим с пулмолога доктор София Ангелова. Доктор Ангелова, добро утро.
Добро утро и поздрав от една от прекрасните кътчета в нашето Южно Черноморие, моето любимо градче Царево. Благодаря ви, поздрави от нас, леко ви завиждаме. Но още повече отваряме тази тема, защото може би наистина не са малко хората, които са избрали Южното ни Черноморие за почивката. Доктор Ангелова, с вас обсъждахме падането на задължителните противоепидемични мерки, издаването на направления. Трябваше вие специалистите да преценявате дали човек да бъде изпратен на PCR тест или да не бъде изпратен на PCR тест. Сега отново ли личните лекари трябва да могат да пращат и да издават направления? Аз ви благодаря за този въпрос и че отново го поемате. Ние специалистите, заедно с колегите лични лекари, поставихме въпроса още след 1 април. Разбира се, че острите състояния, острите респираторни инфекции, а знаем, че есента и зимата е времето на острите респираторни инфекции, не само COVID-19, разбира се, ще циркулират и другите вируси, трябва да отграничим. Кое е водещото и дали е COVID-19, за да бъдат карантинирани хората. Затова най-доброто нещо е пациента да се отнесе към своя личен лекар. Той да направи съответно, да насочи за PCR тест, да диагностицира дали става въпрос за COVID-19, грип или друга респираторна инфекция и в провеждане на лечението, ако срещне затруднение, тогава да търси помощта на специалист. Представете си, че пациента ще отиде при личния лекар с хрема, гърлобол, данни за остра респираторна инфекция, трябва да получи направление, с което да отиде при личния при пулмолог. А всъщност това, което нас, пулмолозите, ни вълнува, е факта, че ние сме малко като брой. Това, че нашите кабинети са с предварително записани часове, тъй като при нас минават пациенти, всички пост-ковид пациенти, които ние поемаме и наблюдаваме, при нас и нашите диспансеризирани пациенти с ХОП и астма, за съжаление в последно време се появяват пациенти и с туберкулоза и други белодробни заболявания, така че смесването на потоците също е недопустимо. И аз мисля, че връщането отново на PCR тестовете към личните лекари е изключително важно и това ще даде съответно спокойствие между лекарите и пациентите. В противен случай ще се създаде хаос в нашата система и в доболничната помощ. Доктор Ангелова, данните сочат, че за последните 2 седмици близо 3 пъти се увеличил броя на заразените. Виждаме и вече няколко зони в жълтия код. В този ред на мисли, трябва ли според вас да се върнат маските на закрито като мярка? Маските като мярка са изключително важни и ние пулмолозите винаги сме казвали. Тези противоепидемични мерки, към които ни върна COVID-19, са изключително полезни за предпазване на хората и от други респираторни и ентероинфекции, с които особено летния период се срещат хората. Но трябва да преценим кога трябва да се носят маските. Определено считам и знайки на базата на това, че вариантите на Омикрон, а ние всички сме убедени, че Омикрон премина и през преболедували, и през вакцинирани пациенти. Но новите варианти на Омикрон са още по-заразни. Тоест, вероятността човек да се зарази е много голяма, тогава когато е в затворено помещение и тогава когато има струпване на хора. Затова считам, че има места, както са здравните заведения, както са нашите кабинети, задължително трябва да се носят маските. Доктор Ангел, остават ли секунди? Много ви моля, само кажете и от вашия опит, дайте съвет на хората. Тези, които сега преминават през COVID, с тези нови варианти, за които казахте, с особено внимание ли трябва да подходят, по-опасен или не този вирус, или по-скоро трябва да се проследява след това, говорили сме много за пост-COVID симптомите? Знаете ли, това, което ние наблюдаваме, преминаването през новите варианти всъщност е в по-лека форма. Най-често се засягат горните дихателни пътища. Сега в последните дни аз имам обаждания от мои пациенти, завърнали се от Италия, с гърлобол, с хрема, с температура. Това не е варианта на онзи вариант, който беше
тежкия вариант. Това е което наблюдаваме, но хората боледуват. Така че ако могат да се предпазите по-добре, ако може да се избягват местата, затворените места. Сега е лято, повечето хора са навън, но все пак има и места, където се струпват повече хора. Така че на тези места маските пазят. Пазят Добре. От по-високо вирусно число и пазят от за по-леко заболяване. Да, и все пак да пазим себе си. И хората трябва да пазят себе си. Сега е сезона, когато трябва максимално да вземем от слънцето, въздуха, водата, за да калим себе си и да натрупаме повече витамин D3. Оставяме ви да си почивате, доктор Ангелова. Сигурна съм, че имате нужда. Благодаря ви много. Вашите пациенти обаче имаха нужда и от тези съвети. Ако ми позволите да използвам ефира на БНТ, впечатлявам се, че в последните две седмици в моя кабинет идваха пациенти, които са шофьори и при които установихме сънна апнея. А сънната апнея може да бъде причина за катастрофи. Моля ви, всички, които имат нощно хъркане, с апноични паузи, които имат дневна сънливост, да търсят отново пулмолозите, за да се постави на време диагноза. Това е заболяване, което се лекува и може да предотврати катастрофа. Благодаря ви много. Важно уточнение. Наистина да си обръщаме внимание за това. Благодаря на доктор София Ангелова с нейните съвети. Сега обаче рязко смениме темата с друго, също толкова важно, разбира се. Овощари от Силистра започнаха да изкореняват черешовите си насаждения заради ниската изкупна цена от 1,20 лв. По думите им, тя не се е променила от 20 години, но в същото време драстично са се скочили всички производствени разходи. Подобно е обаче всъщност ситуацията и при кайсиите, вишните и прасковите. Оплакват се земеделците. Защо се стигна до унищожаване на цели градини в Северна България, ще ни каже Пламен Катон. Добро утро, Пламенка. Добро утро. От черешовата реколта тази година са добити над 33 тона или с 40% повече от миналата година. Това сочат данните на Земеделското министерство. Въпреки това, както казахте и вие, се стига до изкореняване на черешови градини. Ето зад мен виждате и една от черешовите градини, които вече е изкоренена. Тя е на Мирослав Черников от Силистра, който от 25 години се занимава с овощарство. И до вчера е отглеждал 140 декара череши, а общо като цяло всички дръвчета, казахте, над 700 декара. Какво да. Наложи изкореняването на тази градина? Добре дошли, благодаря, че се озовахте. Както виждате, нашата кампания продължава с черешите, но вече не с бране на череши, а с изкореняване на градините. Вече ще добиваме дървен материал и ще произвеждаме фазер. Защото кампанията беше дълга, изморителна, но накрая се оказахме с празни джобове и няма как да продължим работата си. Защо? Нашата работа е целогодишна, не само да оберем черешите и да приключи. Тя продължава цяла година с резидби, обработки в градините. Защо се наложи да изкорените градина? Ниските изкупни цени, вноса на плодове от съседните европейски държави. И аз винаги съм казал, че държавата трябва да се намеси, защото без държавата няма как да оцелеем. Тия мерки по COVID-кризите, мерките за пропадналите площи, де минимис не са достатъчни. С тия мерки може да оцелеем месец-два, но не повече. Високите цени на горивата, на тока, на препаратите, на торовите просто ни убиват. Трябва ли да се ограничи, както казахте и вие, вноса от чужбина, за да имате вие глътка въздух? Задължително. Трябва да се вземат някакви мерки. Ако ние сега с вас решим, в момента тече кампанията с кайсиите и решим да продадем примерно един камион кайсии в Румъния, няма как да се получи. Опитвали сме многократно, но винаги се блъскаме в бетонова стена. Много хора ще кажат, че пазарите са отворени и всеки може да продава както си иска и където си иска. Да, но това се случва само в България. Тук сме като разграден двор.
Говорим за черешите, споменахте и кайсиите. Доколко стигна изкупната цена там и там каква е ситуацията? В момента кайсиите в Североизточна България се купуват на 50 стотинки. Това е абсолютно недостатъчно. Колегите са страшно ангажирани с реколтата. Тая година реколтата е много добра, но накрая ще се окажат с празни джобове. Добра реколта, празни джобове. Успявате ли да се справите и с работната ръка, да намерите хора? За момента да. Имахме такива притеснения, че няма да можем да намерим работна ръка, но тая година работната ръка е доста по-скъпа от всяка друга година. Аз се занимавам от 25 години с череши. 97-ма година изкупната цена на черешите беше 1,50 лв, а в момента изкупната цена, т.е. изкупната цена на черешите беше от между 70 и 1,10 лв. Има ли опасност да останат необрани кайси? Има такава опасност. Да, тая година реколтата, казвам, е невероятна, но има голяма вероятност кайсите да останат необрани. Как вие се справяте с проблема? Стигнахте до изкореняването на една от градините си? Планирате ли и други подобни действия? Казахме в началото, че отглеждате над 700 декара овощни дръвчета. За сега сме планували изкореняването на 140 декара, но ако изкупната цена не се вдигне и ако не успеем да останем с някой лев за наесен, продължаваме да кореним и кайсиите. Има ли и други ваши колеги, които възнамеряват да ликвидират така по този начин? Да, има такава опасност. Много от колегите се оплакват тая година изкупната цена и на вишните, на прасковите. В момента ще стартира и кампанията с прасковите. Изкупната цена е много ниска. И още едно притеснение имаме. В момента тече разговори и ще се вкарат десертно грозди и сливи от съседна Молдова, които заради войната в Украина. В началото нахвърляхте няколко акцента, с които така подсказахте как държавата може да ви помогне. Да обърнем внимание и на това за финал. Как държавата може да ви помогне в тази ситуация? Аз винаги съм казал, че трябва да има държавна пазарна политика. Щом една държава може да налага ембарго, така може да отваря и пазари. Добре, благодаря ви. Надявам се наистина, колеги и уважаеми зрители, това да е първата и последната изкоренена черешова градина. Това е по-важното тук. Продължаваме да следим темата към вас. Много ти благодаря, Пламенка. Тук в момента да припомним, че проблеми с насажденията и по-точно с черешовата реколта има и в Кюстендилско, така че определено тази година не е добра, за съжаление, за българските череши. Сега рязко променяме темата, отиваме към Племен, където 28-годишна жена помете две коли и полицейска патрулка. Пробата с дрегер на място отчела над 3,77 промила алкохол в кръвта й, а инцидентът е станал в квартал Строгозия и като по чудо се разминал без жертви и пострадали. За съжаление, в последно време ставаме свидетел на подобни рекорди и изобщо не говорим за добър пример. Жената е задържана с мярка до 72 часа. Мирела Дончева, сега е пред областната дирекция на МВР в града и ще разберем всъщност и подробности за случая. Какво е тук нататък? Мирела, добро утро! Добро утро! Наистина, колеги, в последните дни това е пореден такъв случай. Нахванат шофьор с сериозно количество алкохол в кръвта. Действително, за щастие, този инцидент се е разминал без сериозно пострадали хора, но все пак двама от полицаите, които са били в патрулката, която жената е блъснала, са с леки наранявания. Какво точно се е случило? Хронологията на случката. Въпрос към началника на отдел охранителна полиция в областната дирекция на МВР в Плевен, комисар Валентин Гатиев. Добро утро на вас и на вашите зрители. За въпросния инцидент около 01 часа в понеделник лице, управляващо Opel Corsa, е направило впечатление на пиещите кафета в ОМВ на бензиностанцията момчета, че Opel Corsa минава два пъти покрай бензиностанцията на първа или втора скорост, която е много е бил двигателът с на високи обороти. Имало ли е странно поведение, освен това, че се е движила на такава ниска предавка? Криволичала ли е по пътя дамата? Да, по тяхни данни е криволичала, след което е влиза на бензиностанцията и удари един автомобил. Слиза от автомобила, предвижва се пеша до нон-стопа, който е срещу бензиностанцията, връща се, качва се в автомобила, дава на заден ход и удря втори автомобил. От
вече момчета се обаждат на 112, колегите от сектор пътна полиция идват на място. Тя е напуснала бензиностанцията заедно с автомобила. В момента на огледа на двата автомобила тя преминава покрай бензиностанцията. Посочен е от момчета, че това е лицето, което е ударило автомобилите. С този автомобил тръгват колегите да спрат автомобила. Организира се гонка. Не, гонка, начин за спиране на автомобил, който е извършил някакво нарушение. Реагирала ли е тя на сигналите на вашите колеги? Не. В продължение на две обиколки, така да го кажем, на комплекс Оргозия, не спира. При опити да бъде спряна от тях, също се опитва да ги удари, да ги изблъска от пътя. Други колеги влизат в улицата, по която е насочена тя, къде тръгва. Слиза колегата, който отпред на дясна седалка, подава и стоп палка. Автомобила е на светлини на звуков сигнал, но тя не спира, а се удря. Имала е възможност за обиколи автомобил, не го е направила, удря се отпреди в дясната страна на служебния автомобил, с което причинява пътно-транспортното происшествие. Извършена е проба с техническо средство на място. Резултатът е шокиращ. Над 3 промила алкохол в кръвта. Освен алкохол, имало ли е наркотици? Не, проба не е за наркотици. Няма наркотични вещества в кръвта й. Доколкото успяхме да разберем вчера, автомобилът, с който се е движила 28-годишната жена, е краден? Да. Взета е без знанието на собственика на автомобила. Тя е вземала ключовите, били са заедно в едно жилище. Тя е взела ключовите и по този начин е вземала и автомобила. Какво предвижда закона в този случай? Както казахте и вие, 28-годишната жена е задържана с мярка до 72 часа. Днес предстои окръжната прокуратура в Плевен да разгледа мярката за постоянно задържане. Какво наказание предстои да бъде наложено на тази жена по закон? По закон за повдигнатите обвинения, за две от тях, по-тежките, за ПТП-то и за противозаконното отнемане на автомобил, законът предвижда наказание от 1 до 10 години лишаване от свобода, а за управление на моторно превозно средство с концентрация на алкохол в кръвта над 1,2, законът предвижда наказание от 1 до 3 години лишаване от свобода и глоба. Какво е разказала пред разследващите жената и въобще адекватна ли е била по време на разговора? Да, адекватна е била. Привлечена в присъствието на служебен защитник. Не е дала обяснение, не е взела становище относно вината, но все пак е изразила съжаление за стореното и следва да поеме отговорността за вината си. Има ли други провинения до момента? Осъждана е, ако това питате, за 3 престъпления, разнородна престъпна дейност. Дори към датата на деянието е била в изпитателен срок, който е наложен по друго наказателно производство с влязъл в сила съдебен акт. А по отношение на закона за движение по пътищата имало ли е нарушение? Доколкото ми е известно, да, наказвана е неколкократно за извършени нарушения с административни наказания с съответните наказателни постановления. Диана Илиева, заместник окръжен прокурор на град Плевен. На финала искам отново да ви попитам и вас. Последните дни има засилени проверки в цялата страна. Има ли други такива сериозни нарушения? Хора, които сядат пили, дрогирани зад волана тук в района на област Плевен? Значи от провежданата операция, която върви в цялата страна, до сега имаме един алкохол между 0,5 и 1,2, 4 над 1,2, 4 отказа за проба за наркотици, 4 неправоспособни и един с наркотици. Заговори се в последните дни да бъде увеличен състава на екипите, които патрулират. Според вас това е ефективна мярка ли ще бъде? Ще се засили ли действително контрола? Да, ще се засили. Това е мярка, която трябва да наложим. Видно е, че така наречените нарушители, които не спазват закона, стават все повече и ние трябва да вземем съответно адекватните мерки, за да може това да бъде спряно и хората да се чувстват спокойни. Благодаря ви много. Това е към момента от Плевен. Продължаваме да следим този случай. Както разбрахте, днес се очаква да бъде разгледана мярката за постоянно задържане на 28-годишната жена, която е заловена с това рекордно количество алкохол в кръвта и е причинила този сериозен инцидент.
Благодаря ти, Мирела. Всъщност и малко по-късно с Ясен Тодоров от Националната следствена служба ще обърнем внимание на инцидентите, обаче, които не се разминават само с материални щети. Ще говорим за Георги Семерджиев, който катастрофира в центъра на София, уби две момичета. Изобщо какво стана по това разследване? Но ще говорим и за правилата за движение с тротинетки. Останете с нас. Само след минутка отваряме и тази тема. Редно ли е, дори и с кауза, да се кара с 120 км в час по магистралата с тротинетка? Продължаваме предаването с тази сериозна тема, която вече анонсирахме и следим от няколко седмици. Показахме ви и в новините. Социалните мрежи бяха залети от не един и два видеоклипа, на които жена буквално лети с електрическата си тротинетка. Първо по околовръстния път в София с около 80 км в час. След това се появиха и кадри от околовръстния път в Варна, на който става ясно, че жената кара с изключително висока скорост, около 110-120 км в час. Нещо, което е, меко казано, изключително опасно и най-малкото, абсолютно забранено. Отново и показваме тези клипове не за да насърчаваме подобно поведение, а за да припомним случаите и да ги коментираме, защото и стане ясно коя е дамата, управлявала тротинетката в клиповете. Та какво провокира това безотговорно поведение на пътя? Сега ще разберем от Софи Цветкова, която е на пряката ни линия заедно с Емили. Добро утро! Добро утро, Хриси. До последно очаквахме Емили да дойде тази сутрин на прякото ни включване, за да разясни какво я провокира да кара с такава бясна скорост електрическа тротинетка, както и ти каза, 120 км в час, 80 км в час. За съжаление, така или иначе тази сутрин тя не дойде на прякото ни включване, макар че вчера, когато разговаряхме по телефона, имаше желание да дойде и да обясни какво точно я провокира. Така или иначе, ние тук сме с господин Ангел Попов, експерт по управление и контрол на процесите в транспорта, с който много ни се искаше да разясним и на Емили, и на зрителите какви точно са правилата за движение, когато караме електрическа тротинетка. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Аз мисля, че щеше да стане много интересен дебат, ако госпожицата се беше появила, тъй като бяхме подготвили интересни въпроси към нея и изключително интересно очаквахме техните отговори, защото провокацията, която тя предизвиква на път, е изключително опасна. За съжаление, най-вероятно не е само тя. И докато не се предприемат крути мерки, за съжаление, болезнени мерки, ние ще бъдем в класацията на най-много загинали шофьори, пешеходисти и велосипедисти на пътя. Трябва рязка промяна. Аз няма да повтарям километрите, които могат да използват, когато използват инфраструктурата, 50 км, велоалеите, задължителните каски. Това вече хората толкова много го разбраха. Трябва обаче да се почне от много по-дълбоко. Каквито и стратегии и политики да правим, не се ли почне от обучението, от семейството, от контрола, ние няма да постигнем никакви резултати. И затова беше интересно един нарушител да дискутира с нас какво го е провокирал, много правилно казахте, какво го провокира да направи това. Ето това е едно малко камъче. Това камъче при тази конструкция, за този малък диаметър на гумата, за това високо рамо за управление и с късата ръкохватка е 100% пътен инцидент. Но не само този, който управлява. Представете си, това стане и пътен инцидент, падането на тази госпожа стане пред автобус или който иде автомобил. Нали знаете какви нещастия може да създаде на много семейства? И затова призоваваме. Спазвайте правилата за движение. Използвайте тротинетката като нещо много полезно и много хубаво.
Не случайно тя е направена, не случайно запазва околната среда, но движете се там, където трябва. Движете се скоростта, която ви е позволена. Именно в градски условия. Нямаме място нито на магистралата, нито на скоростен път. Нямаме място на магистралата, нямаме място по скоростните пътища. Разберете, изключително опасно превозно средство е и е полезно, но жалко, че не дойде госпожата. Искам по този повод, искам само да прочета какво тя вчера е споделила пред нашите колеги от Посвета и у нас. А именно, аз карам внимателно, спазвам нужната дистанция от автомобилите и изпреварвам винаги в лява лента, както е по закон. Никога не се шмугам между колите, както го правят някои мотористи или пияни и другирани шофьори. Трябва да се измисли закон за регистрация на мощните електрически тротинетки като МПС. Първо не спазва правилата. Самата скорост, която тя е засечена. Тя беше вчера, между другото, твърдо убедена, че спазва правилата. Обясни ми как носи каска. Тя не познава правилата. Или тя няма шофьорска книжка, което е много страшно и се появява на скоростния път. Или ако има шофьорска книжка, тя трябва да знае тези правила. Разберете, че когато се променят правилата, тя може да го прави това. Сега, в момента, тя няма право да го прави. Аз разбрах, че тя се занимава с нещо друго. Най-вероятно иска да бъде интересна в социалните мрежи и това е предизвикало. Абсолютно съм убеден, че това е предизвикало нейната смелост и безразсъдност, за да използва с такава скорост това превозно средство, двуколесно електрическо превозно средство. Липса на контрол или липса на съвест? Кое е? Или и двете? Липса основно на контрол и липса на съвест. Контролът е никакъв. В момента разрешената скорост е 25 км на тези превозни средства. Кой контролира тази скорост? Как я контролира и къде ги контролира? Вие знаете ли, вечерно време, ние направихме едно така социологическо проучване, наше, на Европейския център за транспортна политика. Знаете ли, че основно се използват от хора, които са употребили алкохол вечерно време? Тези? Тротинетките. Тези тротинетки. Кой ги проверява тях? До сега правена ли е такава проверка? Не е правена такава проверка. Ами това ми звучи много опасно. Разбира се, че звучи много опасно. И самите 80 км звучат много опасно. А самите 120 км, нали знаете, че се появи едно клипче с 120 км? Да. Ами, това как да не е опасно? Това просто застрашава живота на много хора. Смъртоносно. Ами, ето малкото камъче. Разберете, малкото камъче е фатално. При тази скорост, над 30 км, това камъче е фатално. Такива камъчето по нашите пътища има много. Добре, как да се убедят хората, че именно такова малко камъче би могло да отнеме човешки живот? Контрол и строги наказания. 50 лева глоба не представлява нищо при инфлационните процеси в България. Това може да бъде санкционирано 50 лева. Така, тази госпожа би трябвало, ако беше тук при нас, тук на пътното плано да стои екип на пътна полиция и да санкционира за няколко неща. Те си знаят точно за какво. Но най-вероятно минимум за превишената скорост, и за това, че тя е на пътното платно. И тогава тези 50 лева щяха да станат повече. Разберете, това нещо в Европа го няма. Никой не може да си позволи. И ако си позволи, глобата е над 500 евро за такова нарушение. Санкциите в Германия, в Австрия и в Франция са драстични. И за това, когато има такива санкции и има контрол, нещата ще успокоят. Добре, може ли сега тя, след като заявява, че тя е водача на всичките клипчета, които заляха социалните мрежи, може ли да бъде санкционирана? Тя очевидно няма да отиде сама при полицаите. Трябва да бъде санкционирана. Тя вече е идентифицирана. Защото самото клипче буди съмнение кой може да бъде върху превозното средство. Но когато тя се появи пред медиите, тя задължително трябва да бъде санкционирана. И то много строго. И ако има шофьорска книжка, трябва да се помисли, нали, как тази шофьорска книжка да й бъде иззета. Тя е нарушител, разберете. Тя е пътен джигит. Каква е разликата между нея и тези старите автомобили, с които едни младежи правят дрифтове по улиците на София? Никаква. Тя е нарушител точно колкото тях. Добре, благодаря ви наистина за това включване. Съжалявам много, че Емили Йорданова не успя да дойде на нашето пряко включване. Дали поради нежелание или невъзможност, нямам представа. Така или иначе, още един път отправяме апел към водачи на всякакви превозни средства, електрически тротинетки, все пак да бъдат съвестни и внимателни.
Ами, благодаря ти, Софи. Да, всъщност, дали и каква е причината за това тя да не дойде, очакваме нейните отговори в днешния ден към екипа ни, надявам се. Друг е въпросът, че може би няма и нужда да я правим излишно известна. Малки зрители, включително и деца, които постат ротинетки, също са гледали тези клипове и това, което може да кажем е да не следва този пример. Видяхте и обяснението колко опасно може да бъде подобно каране с такава скорост. Не случайно има ограничения в крайна сметка в закона. И като си говорим за ограничения, като си говорим за превенция, като си говорим за спазване на закона, всъщност, продължаваме тази тема. За съжаление, отново с тъжна изходна точка от миналата седмица, тежката катастрофа в центъра на София. Две момичета загинаха, съболезнования отново изказваме на близките и на семействата им. Какво се случва по това разследване? За това ще говорим следващите минути с Ясен Тодоров, заместник директор на Националната следствена служба. Здравейте! Здравейте! Първо искам да ви подкрепя в това, което казахте. Не трябва да правите реклама на такива действия, защото ще се намерят много подражатели, това ще стане популярно и по пътищата наистина може да стане да стъпи една касапница. Всъщност, това беше така или иначе, това стана много популярно в социалните мрежи, господин Тодоров. Когато ние не изговорим нещо, не означава, че то не съществува. А разпространението на подобни примери в социалните мрежи е изключително много. И е важно в ефира поне да се получи някакво обяснение. Тези, които управляват електрически тротинетки, трябва да спазват правилата за управлението им, иначе създават предпоставки за тежки пътно-транспортни произшествия с жертви. Абсолютен риск е по този начин, но да се върнем на основната ни тема, именно тази катастрофа в центъра на София. Какво е ясно всъщност до момента спрямо Георги Семерджиев? Ако искате да ви разкажа какво е ясно, като под условие, че не мога да изнеса цялата налична при нас информация, защото все пак има следствена тайна. Ще ви разкажа това, което стана ясно и пред заседанието пред Софийски градски съд при гледане мярката за неотклонение. Утре е 14-ти, утре е въззивната мярка в апелативен съд. Значи, безспорно установено е настъпването на пътно-транспортно происшествие с две жертви. Мястото на происшествието, това е станало след 23 часа, миналия вторник, точно преди една седмица. Служителите на МВР са направили първоначален оглед на местопроизшествието и сутринта на следващия ден разследването беше възложено на Национална следствена служба. За разследването, за происшествието разбрах от точно от вашата телевизия миналата сряда сутрин по това време. След като ни беше възложено разследването, предприехме, планирахме си действията и се насочихме към повторен оглед на местопроизшествието, повторен оглед на автомобилите. Добре, само тук ще ви прекъсна за няколко неща. Появиха се камери, от които се вижда бягащ мъж. Това е Георги Семерджиев. Така. Не мога да го твърда с категоричност към момента, защото не е готова видеотехническата експертиза, която ще бъде лицево-идентификационна, да установи дали това е лицето, което се отегля, е в близост до место происшествие, да съм изцяло коректен. Хубавото е, че успяхме за изключително кратко време, в рамките на половин час, да локализираме местонахождението на лицето. Но тази камера, този видеозапис може ли да бъде използван като доказателство? Естествено, че то няма да е само един видеозапис. Ние сме в процес все още на изземване на всички записи от района между кръстовището на булевард Черни връх и Арсеналски до кръстовището на Горски пътник и Богатица. Където... Има ли запис, на който се вижда как той излиза от автомобила? Сега. Тук отварям една скоба и призовавам вашите зрители, които ни гледат и ако има такива между тях, които са очевидци на това нещо, да се свържат с нас, с вас, за да дадат показания по случая, защото основното при това престъпление, когато децата е напуснал место происшествието, ще бъде доказването, авторството на деянието, кой управлява автомобил. И както виждате, той вече пред Софийски градски съд си изградил някаква защитна версия, че бил отвлечен, не управлявал той. Само че, благодарение на така бързите действия, които ние предприехме, сме събрали доказателства, които убедиха съда
за момента, разбира се, че и го накараха той да направи основателно предположение, съда имам предвид, че това лице е извършител на престъплението. Ами, вещи, които свързват Георги Семерджиев с извършването на деянието, вещи, които намерихме в дома му, а също така и съвпадение на ДНК, негов ДНК профил. Обувката? Маратонката. Значи, това, което сме установили, че по камерите лицето тича с маратонка на левия крак, а десния е по чорап. Маратонката от десния крак с вързани връзки явно, предполагаме сега, това не може да се твърди със сигурност, изпаднала при самото ПТП в колата, а лявата маратонка беше намерена от дома му, направена е съпоставителна експертиза. Това са маратонки от един и същи чифт. Вижда ли се на видеокамерата или от свидетелски разкази, имал ли е той спътник или няколко такива? Сега, нито мога да отръка, нито да потвърда, че в автомобила е имал друг човек. Но със сигурност е установено, че след извършване на ПТП-то му оказва на помощ той да се укрие. От кого? Тя му е оказвана от полицейската служителка Симона Радева и от още двама души, чиято самоличност в момента не мога да ви кажа. Тя е отстранена, а другите? Аз не съм казал, че те са полицейски служители. А какви са? Лица, които са разпитани от нас и които са ни много важни свидетели. Те свидетели са участници, като какви... Имат ли отговорност за случилото се някакво? Така. Или укриването им? За момента ще се въздържа от коментар по тази тема, защото няма да е в интерес на разследването, но общо взето с действията на обвиняемия към момента Семерджиев след ПТП-то навеждат на мисълта, че той иска да укрие нещо. Какво? Да укрие своето извършителство. А нещо друго в автомобила? Или къде е отивал, откъде се е връщал? Така. Това също е предмет на разследването. От материалите, които събрахме, се установиха данни за връзки на Семерджиев с служители на МВР. В основа на това Софийска градска прокуратура образува отделно досъдебно производство за разследване на така наречения полицейски чадър над Семерджиев. Дейността на Семерджиев, свързаността му с други лица, евентуална престъпна дейност от тях, най-вероятно ще бъде разследван в отделно досъдебно производство, защото вече имаме някакви данни в тази насока. Защитен свидетел ли е той? Това не го знам, нямам такава информация. Разпитван ли е по дело за наркотрафик от прокуратурата? Възможно да е разпитван. Няма пречка и аз и вие да сме разпитвани. Питам ви за защитения свидетел, защото тук някак си появи за полицейски чадър, за който говорите, че някой нещо му е помагал, защото той е давал информация на прокуратурата. Наистина, очудващо, че това лице има 50 нарушения на закон за движение по пътища, не са му връчени наказателните постановления. Очудващо е, че от 10 или 11 юни, когато е хванат в Студентски град, той се издирва и никой не го намира. Го намерихме след това за половин час. Само да ви кажа, че освен обвинението за пътно-транспортното произшествие, той има вече още две обвинения за шофиране в Студентски град предишното след употреба на наркотици и за фалшивата шофьорска книжка, за която безспорно е установена, че е фалшива. Най-вероятно, днес или най-късно утре, той ще бъде обвинен за още едно деяние за притежаване на наркотични вещества. Притежаване в нощта на... Точно така. На престъплението в автомобила или сте намерили такива в апартамент? Точно така, при допълнителен оглед. Това ще стане ясно. В автомобила ли ни ви разбрах? Да, в автомобил. Това ще стане ясно. Утре ще бъде публично достояние в залата на Софийския апелативен съд. Тоест, той е наркодилър. Можем да кажем, че е разпространител на наркотици. Не може да кажем, защото няма данни за разпространението към момента, но е държал в автомобила високо риско наркотично вещество. Не мога да ви кажа в момента. Какви наркотици? Амфетамин. Амфетамин? Да. А в неговите... Имаме излязла експертиза. Ако питате за кръвта, още нямаме резултат от назначената експертиза, но понеже имахме, в крайна сметка, изехме достатъчно количество кръв, въпреки неговото желание и физическа съпротива, сме назначили втора паралелна експертиза със същата задача в друга лаборатория и чакаме резултатите от двете лаборатории, но тук... Може ли се предполага, че той също е приел амфетамини? Може да се предполага, но докато не излезе експертизата, не може да сме сигурни. Затова от
това деяние по 340 или не, 3 е най-тежко наказуемото непредпазливо престъпление, за което предвиден максимално лишаване от свобода до 20 години. След миничко, много е важно това, което тръгнахте да казвате, но искам да изясним всички неща по вече заявеното, защото два въпроса поне ми възникнаха на мен веднага, докато ви слушах. Първо, ако той е защитен свидетел и прокуратурата казва да, разпитване по такива дела и прочее, това не е ли проблем осветляването на такъв човек? От тук нататък другите защитени свидетели как ще се чувстват, когато знаят, че е възможно веднага това да се разбере? Значи, толкова е защитен свидетел, няма да се знае неговата самоличност. Така че аз лично предполагам, че той не е защитен свидетел. Може да е бил обикновен свидетел по някое дело, но за защитен свидетел никой нямаше да знае кой е той. Това е важно уточнение заради вторият ми въпрос. Другата теза беше именно защото бил защитен свидетел. За това пък полицайката Симона Радева се движила с него, включително в тази нощ, за да го покрива, ако го хванат. Това е някаква абсурдна теза. Абсурдна теза. Нямаме данни към момента полицайката Симона Радева да се движила с него към момента на престъплението. Имаме данни за помощ от нейна страна след настъпване на ПТП-то да се прибере той в дома си и да се укрие. Момент не е била в автомобила тя с него. Към момента не разполагаме с такива категорични доказателства. А даже друг служител на МВР бил ли в автомобила с него? Казах ви, че не мога да потвърди, не мога да отрека наличието на второ лице в автомобила. Защото там беше военния прокурор, знаем. Военния прокурор, аз говорих с него, той бил случайно на мястото. Той ще бъде, той е свидетел по този случай. Той видял катастрофата. Той видял това, което е останало след катастрофата. Не, господин Тодоров, тук е важно, защото ако един военен прокурор е там и също прави, ние виждаме оглед и прочее, тогава той нали трябва да има заместен военен или полицай. Не, той не прави огледа. Господин Адалберт Живков ще бъде свидетел по това производство. Той е там случайно като гражданин ще свидетелства за това, което е видял. Иначе огледа е извършен от компетентните органи на МВР заедно с дежурния прокурор Софийска градска прокуратура. А не е бил там, защото има заместен военен или служител на МВР в престъплението? Не, това трябва да уточним. Не, няма такова нещо. Няма замесен служител на МВР или военен. Не е бил в автомобил служител на МВР или военен. Нямаме такива данни към момента. А кой е бил с него в автомобила? Какво ви казах преди малко, че не мога да потвърда, че имало друго лице. За нас от изключително важност. Най-важното нещо за да установим кой е извършителя на престъплението, кой управлява МПС-то. Към момента всички доказателства сочат към Георги Семерджиев и съда прие това нещо за нашата работа, оценката я дава съда. Да, разбирам. Но като говорихме за Симона Радева, има ли някакви данни в автомобила, пръстови отпечатъци, ДНК и прочее, че тя е била в този автомобил някога? Или в тази нощ? Тя със сигурност е била в този автомобил някога. Но не и в тази нощ. Но нямаме данни да е била към момента на пътно-транспортното происшествие. По 2000 лева получавало ли е на месец тя? Няма как да ви кажа това нещо. Това ще бъде предмет на разследване отношенията на Семерджиев със служители на МВР на досъдебното производство за така наречения полицейски чадър, по което прокурор от Софийска градска прокуратура вече води активно разследване от 2 дни. Давал ли информация на Георги Семерджиев и преди това с данните, които имате, спиран от полицай, но е продължавал, не е арестован? Давал ли тя информация, къде са патрулите, как да се изследват? С оглед на действията и след ПТП-то, предполагам, може да се предполага, че тя със свои действия е улеснявала Семерджиев в неговата дейност. Но това лични техни взаимоотношения ли са били или на нея е било наредено? Мисля, че отношенията между Семерджиев и Радева са лични. Нещо, което отричат за сега. И майка й, а може би и тя самата. Не бих казал, че отрича. Тя не отрича. Говорите такива за интимни отношения или? Да. За интимни отношения. Не искам се набърквам там, но имаме информация и в тази насока. Добре, ще следим този случай, така или иначе има доста... Аз мога да се ангажирам от името на Национална следствена служба и на градска прокуратура периодично да давам информация за развитието на случая. Утре е важен етап по делото, защото утре е въззивната мярка за надклонение се гледа в апелативен съд, където ще бъдат представени още доказателства извън тези, които бяха представени в
събота на първоинстанционната мярка. Надявам се, ние сме свършили огромната работа, така, по така наречените горещи следи. От тук нататък работа е най-вече експертна. Доказателствата, веществени доказателства, които сме събрали, да бъдат обработени. Назначени са десетки, може би, експертизи, които да установят дактилоскопни следи, ДНК, наличие на ДНК, материал от епителни клетки, от други части на тялото по вещите, иззети от автомобила, по стълбата, която беше намерена до жилището му, и въобще назначена е тройна автотехническа експертиза, която изясни самия механизъм на... Впрочем, вие тръгвате ли към други следи? Като казвате, че са открити амфетамини в автомобила, разпитвали ли е той за връзки с, кажем, общо подземния свят? Може ли да се стигне до други? Вижте сега, някои неща трябва да ги уточним. Семерджиев е обвиняем по това дело. Той има право да не говори. И той при първоначалното му привличане не даде никакви обяснения. При привличането му преди мярката за неотклонение в съдебната палата е изградил защитна версия, че бил отвлечен. От кого? От някакво лице, чието малко име се споменава. Ние ще проверим и тази версия. Кое защото, е малко? Защото, е, не мога да ви го кажа, защото ние сме длъжни да събираме доказателства както в полза на обвинението, така и в полза на защитата ни. Отвлечен, ние трябва да установим абсолютно всички факти, които да представим пред съда. Тази версия, така жаргонно казвам, негова за отвличаното издиша, защото всички доказателства, които сме събрали към момента, я оборват. Ние леко бяхме затруднени в събирането на доказателства. Не леко, а много, защото обвинението за пътно транспортно происшествие, това престъпление е непредпазливо и то не ни дава възможност да искаме разрешение от съда за искане на трафичните данни, за трафичните данни от мобилните оператори. Но след обвинението за притежаване на наркотици, което е тежко умишлено престъпление, ръцете ни ще бъдат развързани в тази насока и ще установим движението на телефоните на лицето, защото имаме 3 телефона намерени в автомобила. Ако се установи, че те са на Семерджиев, ще имаме така по-пълна картина за неговото движение през деня, както и изисканите записи от СДВР и Столична община ще ни дадат пълната картинка на движението на този автомобил. Да се тръгне и вече по други неща да бъдат разкрити покрай този... Точно така, но делото, което се води е за това пътно транспортно происшествие и за това, което е в Студентски град. И ако излезе в друга дейност, ще отделим материалите, защото не искаме да затрудняваме това основното разследване, което се надявам да приключи максимално бързо, но сме зависими от експертите. Автотехническата експертиза най-вероятно ще направи компютърен модел на самото престъпление. За другото, 2 минути ни остават. Много бързи отговори, моля ви. А като казвате експертизи и прочие, защитени ли са, да кажа, тези доказателства? Появи се информация, къде се е оставена колата, че може да се действа върху нея? Значи всички протоколи за претърсвания, които сме за нашите действия, които са извършени, са одобрени от съда. Всички доказателства, които сме събрали, имат доказателства на стойност. Правени са 3 огледа на джипа. Джипът е в двора на Национална следствена служба, под охрана, покрит. Няма, напротив, ние от джипа сме изели при допълнителните огледи вещи, които свързват лицето Семерджиев с извършването на пътно-транспортното происшествие. Лампата, сигналната лампа в автомобила, закупена просто от някой магазин, видяхме, че много лесно се случва това, или е полицейска такава? Към момента не мога да ви отговоря на този въпрос, но това няма на практика отношение към пътно-транспортното происшествие. Но има връзка с МВР. То може да бъде и обвинение, използването на такива знаци. И наистина на финала, една поправка, която казвате важна, става дума за пак наказанието, което може да се получи, но пропуск в закона. Аз при ваша колежка от друга телевизия казах, че още в петък съм внесъл в предложено на депутати от Народното събрание да направят предложение за промяна в член 343 алинея 3 от наказателния кодекс, където един от квалифициращи признаци е ПТП-то с настъпила смърт или тежка телесна повреда да е извършено на пешеходна пътека, а не са предвидени случаите като
конкретния случай, когато е на тротуар или друга площ извън платното за движение. Да. И много се радвам, че моето предложение е възприето и вече законопроект за това има внесен още в понеделник на 11. Благодаря ви, господин Тодоров. Кани ви отново в нашето предаване, за да отворим и повече темата за наказанията. Отново се появиха тести, защо е само от 5 до 20 или от 3 до 20. Говорихме с вас въпроса дали трябва да е непредпазливо или умишлено това престъпление. Дали трябва да е умишлено, когато си пия. Вие подкрепяте тезата на главния прокурор. Ами, вижте, сега показахме над 3 промила жена, която се качила. Над 5 и 7 мъж от вчерашния ден. Това е предумишлено. Акцията, това е умишлено, това безспорно управлението на автомобил под въздействието на наркотици и след употреба на алкохол е умишлено престъпление. Именно, вече говорим за настъпването на ПТП с тежки последици. Но това ще го коментираме следващия път, защото са надявам важни. Се народните представители да слушат следващата ни. Русица Кирова със сигурност ви слуша, заместник-председателя на Народното събрание от ГЕРБ. Тя влиза само след минутки, така че останете при нас. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега започвате деня си с нас. Продължаваме с политическите сюжети в предаването и онова, което предстои те първа с опитите да се сформира нов кабинет, ново мнозинство в рамките на 47-я парламент. Знаете заявката на президента от вчера, че започва с процедура, т.е. продължава с процедурата връчването на мандати. Възможни са и нови консултации с партиите. Но какви са нагласите на ГЕРБ? Питаме сега Русица Кирова, заместник-председател на Народното събрание от ГЕРБ. Здравейте. Добро утро. Все още ли веднага смятате да върнете мандат от президент? Все още. За сега нищо не се е променило. След което президента ще има възможност да направи своите консултации. Доколкото зная, обяви, че след консултации с политическите партии, с всички политически партии, ще прецени на кого да връчи третият мандат. Между другото, заявката поне до момента изглежда, че президента не бърза с процедурите и дава време на това Народно събрание. Вие така ли четете тези ходове? Да. Президента не бърза с процедурите и дава време на Народното събрание, защото е воден от идеята, че това Народно събрание трябва да гласува един законодателен пакет, за да може да започне усвояването на средствата, както по плана за възстановяване и устойчивост, и да може държавата да функционира нормално във времето на служебен кабинет. Без парламент трудно се работи и мисля, че той е наясно с това. Дали обаче това време, което смята да даде, ще бъде оползотворено по подходящият начин и дали ще се получи ефектът от това, което той желае и което всички ние желаем, зависи от начина, по който комуникират политическите партии в парламента. А как комуникира госпожа Кирова до момента? И сега включително? Комуникацията е лоша в по-голямата част от случаите, защото парламента не е само управляващото мнозинство и управляващата коалиция. Ако те добре разговарят помежду си и не си дадат сметка, че са недостатъчно и трябва да се обърнат към всички останали субекти в парламента, политически, това означава, че тези хора нямат достатъчната политическа зрялост да управляват държавата. Когато няколко пъти се опиташ да наложиш своята воля, с ясното съзнание, че нямаш необходимото мнозинство да го направиш и напук на всички останали продължаваш да поставиш своя дневен ред, отново с ясното съзнание, че той няма да мине през парламента, означава, че си политически незрял. Означава също така, че си и безотговорен. Защото когато бяхме на 5, можехме да си позволим в детската градина да се разсърдим, да се скрием във ъгъла или да хвърлим играчката на пода и да кажем, не, няма да направя това, което ти искаш или всички останали. В случая обаче тази игра е много опасна и много тъжна. Но тук не е ли въпрос на принципи, както се изразяват от Продължаваме промяната, принципа, че не може с ГЕРБ? Защото... Аз не мисля, че това е принцип. Това е просто една декларация. Те така дойдоха с тази заявка във властта. Съгласна съм. Те може би са използвали много други лозунги. Но когато кажат не може с определена част от българското общество,
те поставят не само на под риск българската държава, защото ГЕРБ не е просто една абревиатура и не е поредната политическа партия само. Зад ГЕРБ имаме 600 000 български граждани, които са застанали и които са го заявили не в един избор. Правилно ли ви разбрах, само да го уточним, вие все пак сте готови на преговори с Продължаваме промяната, Демократична България, Има такъв народ или БСП, където и да отиде третия мандат? Независимо от това какво се твърди, аз смятам, че парламентарната група на ГЕРБ-СДС доказа, че има възможност да прави, че прави конструктивни предложения и че може да подкрепя решения, които са работещи за държавата и за българските граждани. Тоест, да, бихте преговаряли. Правили сме го неведнъж. В рамките на този парламент аз не съм убедена, че може да възстановим диалогът по начин, по който да се даде възможност на парламента да продължи да работи. Това, разбира се, е въпрос на, отново се връщам, на един стойностен разговор между политическите формации, между техните лидери, за това по какъв начин искаме в следващата една, две или три години да възстановим българската държава, да възстановим устоите на онова, което ни караше да се чувстваме сигурни, живеейки тук. Доскоро. А защо сега при втори мандат не опитате? Вие ще имате тази възможност да го държите в ръцете си, да опитате вие разговори. На втори пореден избор, българските граждани отредиха на ГЕРБ мястото на опозиция. Второто място. Ние дадохме възможност на тези, които са били избрани като първи, да управляват. В тази връзка ние ще върнем мандата. Поне това е разговаряно в рамките на нашата парламентарна група и в рамките на партия ГЕРБ. Това е заявката на лидера на партията и аз не виждам нищо да се е променило това до момента. Това също не е ли и над по някакъв начин? Направихте сега съпоставката с детската градина, но Конституцията дава три варианта. Първи мандат, втори мандат, трети мандат. Тоест, дава се възможност все пак да се излезе от политическа криза, а не задължително да се ходи винаги на избори. Да, дава възможност да се излезе от политическата криза, но когато си в стаята с 6 другарчета и от тях 5 ти кажат, че не искат да си говорят с теб и се обръщат сърдито към ъгъла, а с останалите двама просто няма как да направиш необходимото мнозинство. Теоретично говоря, разбира се. Тогава следваме елементарната човешка логика. А изборите какво ще променят тогава? Тогава как ще разговаряте? И вчера се чу тук тезата в нашето предаване. Дори ГЕРБ да са първа политическа сила, каквито са социологическите данни, отново никой няма да иска да управлява с тях и те отново ще са в изолация. Пак в същата ситуация ли ще се окаже? Това е един много тъжен процес и показва колко болни сме като общество и колко грешни са политиците, които успяха да начертаят. Аз не ги наричам червени разделителни линии, аз ги наричам онези огромни пропасти между групи от българското население и от българските граждани. Да си играеш със страховете на хората, да правиш внушения и да манипулираш реалността до такава ситуация, до която сега в момента политическите субекти не желаят да разговарят помежду си, е грешка на всичко, което се случи до момента. И да, аз смятам, че е грях това, което се случи. Възможно е следващите избори да не възпроизведат нищо различно. И това е моето основно опасение, защото означава, че ние ще попаднем в още по-дълбока политическа криза, отколкото в момента. Но все пак редно е да дадем възможност на българските граждани да покажат кой иска да ги управлява, да направят своята заявка, тя може да стане единствено на избори. Добре, нека да коментираме едно изказване от Демократична България за технократско правителство и управление. Лидерите също така да дадат малко ход в страни, назад да се оттеглят. Това прозвуча ли ви малко и като покана към вас при определени условия? Аз не бих се наемала да тълкувам подобни призиви, защото има много прост отработен начин за това да поискаш подкрепа от някаква политическа формация. И лидерите на Демократична България добре го знаят. Тъй като те са коалиция от няколко партии, аз следейки техните изяви виждам разнопосочни сигнали. Това, което силно ме притеснява е, че още няколко дни след като стана ясно, че няма да бъде реализиран първият мандат,
Започна силното предизборно говорене и започнаха отново да се вадят скелетите от гардероба и да се говори с лозунги, без да си даваме сметка, че докато упражняваме тези мантри, българинът живее по-трудно, живее по-зле. И зимата предстои. Да припомним едно старо пак предложение, ако мога така да го определя. Самия Бойко Борисов да не е така да се оттегли, да не е ваш лидер или пък изобщо да не говорим да се отново кандидира за премиер, тогава да се разговаря с ГЕРБ. Аз мисля, че нека да разделим двете неща. Лидер на политическа партия ГЕРБ е Бойко Борисов, който не го харесва. И който не харесва този факт, може да гласува за която си избере друга политическа партия. И тук няма спор. По отношение на участие в управлението, господин Борисов ясно заяви няколко пъти, още преди два избора, че е готов да предложи и да даде възможност на други експерти в партията да участват в управлението и да бъдат полезни на българските граждани по начин, по който политическа партия ГЕРБ може да го реализира. Така че не виждам защо трябва да се поставят подобни условия, след като сигналите са ясни. В случая не говорим за поставяне на условия. Ако имаш желание да разговаряш, независимо от това дали се казваш Христо Иванов или по някакъв друг начин, знаеш как трябва да постъпиш. Всеки един политически лидер знае. Разговорът е съвсем спокоен. И повярвайте ми, ще видите, че когато има лидери, те могат да взимат решения, които са еднакво важни, както за оцеляването на собствената им партия, така и за българските граждани. Добре, връщате мандата в деня, в който го получавате. А обмисляте ли все пак да подкрепите под някаква форма кабинет, предложен от останалите в третия мандат? Много теоретично звучи. Какъв ще е кабинет? От кого ще е предложен? Какъв ще е персоналният му състав? Какви ще са принципите, около които ще се обединят? Какви политики искат да изпълнят в рамките на мандата си до края на този мандат или за срокът, за който обявят, че ще управляват? Това са все въпроси, на които трябва да бъдат намерени отговори, за да мога да ви дам категоричен отговор да бихме подкрепили под някаква форма или не. В противен случай ние не бихме подкрепили просто ей така за идеята да бъде подкрепено някакво правителство, особено при отношението, което е демонстрирано ежедневно от останалите. Да, питам ви. Участници в... Защото онзи ден на Бойко Борисов много каза за едни трима депутати, които би готов да даде. При това имаше едни 10 такива за миналото година. Нека да кажа така. Аз мисля, че това, което Борисов каза за това, че бил готов да потърси, ако се наложи, трима депутати, които биха подкрепили едно такова правителство, за да може то да съществува, е начин, по който той изразява своето виждане, че винаги може да се подаде ръка на някой, който би могъл да направи нещо полезно за държавата. Знаете, това в никакъв случай не означава, че при предложеният премиер, който предложиха от Продължаваме промяната, и разбира се, без да знаем, отново се повтарям персоналният състав на един такъв кабинет и това върху какво се обединяват да работят. И отново ще кажа, декларацията е едно, на практика това, което се работи като законодателство, е съвсем различно. Ние чуваме за едни 22-23 закона, които трябва да бъдат приети, за да усвоим средствата по плана за възстановяване и устойчивост. Те трябва да бъдат приети, изключително важно за България, но някой трябва да ги подготви. И това е работа на Министерски съвет. Вчера излезе информацията от министъра на иновациите и растежа Даниел Лорер, че 2,5 милиарда евро, които България трябва да получи до края на годината от по своя национален план за възстановяване и устойчив, може да ги загуби. Кой ще е виновен тогава? Този, който не си е свършил работата. Аз искрено се надявам да не се стига до там. Но ако трябва да бъда честна, ние не виждаме тези законодателни промени, внесени в Народното събрание. Когато започнаха да се оплакват, че няма време и че всъщност е трябвало да остане да функционира правителството, изведнъж си дадоха сметка, че в Народното събрание бяха внесени само два законопроекта. Да, това е тезата. Вие свалихте правителството, което да внесе тези проекти и тези законопроекти. Ако се... Правителството в оставка продължава да изпълнява функциите си да работи. Ако те имаха готовност, ако наистина работиха по тези законопроекти, имаха яснота какво правят, те могат да ги внесат и днес. Можеха да ги внесат и вчера, могат да ги внесат и до края на седмицата. Само че
За да бъде прият един законопроект, има технологично време, което е установено съгласно разпоредбите на нашия правилник и би трябвало да се спази начинът, по който този закон... Да мине закон... през комисии. Нали не така? Само да мине през комисии, той трябва да мине през определено обсъждане. И обсъждане. Но... Ако ни се предложи един закон, който само като заглавие изпълнява изискванията на онази законодателна рамка, която трябва да се приеме за плана за възстановяване и развитие и устойчивост, но всъщност в него се съдържат много елементи, които са както и противоконституционни, така и създават възможност за политическа репресия, за специално отношение към онези, които са неудобни към властта, независимо от това коя власт. Смятате ли, че такъв законопроект трябва да бъде прият от Народното събрание? Аз се питам само от тогава, когато и ако бъдат карани в комисии, ГЕРБ ще влезе ли? Защото вие бойкотирахте последните заседания на някои от комисиите. Причината да бойкотираме част от заседанията, ако може да се нарече бойкот, като начало нека започнем с това управляващото мнозинство, когато не съобразява дневния ред на комисиите и на Народното събрание с останалите политически субекти, поема рискът те да не влязат в комисия или в зала. Защото това означава, че те съвсем арогантно казват, ние сме си достатъчно и ще си приемем законодателството, вие не сте ни необходими. В такъв случай едно копченце се натиска, както се казва, в смисловната дейност и ние им казваме, хайде, нека да видим дали сме ви необходими. И тогава става ясно, че те не са достатъчно. Затова не влизате в зала. В зала, в комисии. Те не са достатъчно нито в зала, нито в комисия. Затова, когато се обсъжда дневния ред и когато се поставят на дневния ред проблемите, които трябва да бъдат решавани, това трябва да стане с консенсус. Тоест тази политика на... Отново се връщам за онази политическа зрялост, която липсва. Тя ни е необходима. Вие ще продължавате по този начин да им казвате, че не са прави, като не влизате в зала и в комисия. Ние влизаме и в зала, и в комисия. Трудно приемаме, се събира кворум. Приемаме законодателство, трудно събира кворум. Днес тогава, ще се събере когато... ли, не знаем даже. Мисля, че ще събере кворум. Трудно събира кворум тогава, когато в дневния ред се налагат законопроекти, които не трябва да бъдат наложени в дневния ред и когато това се прави на пук. Отново казвам от онези, които управляват в момента държавата и Народното събрание. Добре, госпожо Кирова, между другото, едно от предложенията в последно време, което чухме от ГЕРБ, включва антикризисните мерки и цената на горивата. Таван от 2,70. Търсите ли подкрепа за едно такова предложение в пленарна зала? Ние не сме започнали да разработваме подробно едно такова предложение, защото като начало не управляваме. Ние направихме много предложения и предложихме доста антикризисни мерки. Ще ви дам първият пример. От декември месец говорим за това, че електроенергията за небитовите потребители трябва да бъде с конкретна мярка подпомогнат. Тоест, трябва да направим така, че небитовите потребители да бъдат компенсирани. Предложението от ГЕРБ СДС мина, беше отхвърлено през комисии в зала. Дълго време не беше входирано в зала от председателството на Народното събрание. Мораториума на цените за битовите потребители беше предложение на парламентарната група на ГЕРБ СДС и се оказа, че е доста успешна мярка. Това е причината, поради която българските граждани все още не усещат шока от растящите цени на електроенергията. Ето, че може, ако го вкарате в зала, това, може и това обаче, да мине. Това беше първото предложение, което мина първата седмица на Народното събрание. След това всичко, което предложихме, беше отхвърлено. Все пак ще търсите ли подкрепа за това предложение? 2,70 тава на цените. При таванът на цените има доста особености, за които трябва да се дискутира и влизаме в една доста интересна полемика. Ще чуем доста неща по въпросът. Аз разбрах, че колега е дискутирал във вашето студио, казвайки, че да, ние сме съгласни да има таван на цените на горивата, но трябва да бъдат компенсирани производителите. Да, защото иначе ще фалират, казват бензиностанциите. Ние в крайна сметка сме купили горивото. Говорим за производителите, не за бензиностанциите. Бензиностанцията е търговец. Разбрах. Така. Да субсидираш производителя при условие, че той има определена себестойност и е ясно, че цената продажната е с 1,20 лв. Над тази себестойност на горивата, означава отново да подпомогнеш някой, който в момента поради дори конюнктурата на пазара, дори заради конфликтът в Украина, дори заради това, което се случва изобщо в Европа, защото проблема с инфлацията не е само тук, генерира една доста по-голяма печалба.
Така че не съм убедена, че това трябва да бъде направено. Защото това означава отново голяма част от печалбата да остане в Лукойл. Между другото, за сметка на държавният бюджет. Да, отварям тази скоба, защото тя е важна. Вие споменахте, но вчера тук с Ивайло Мирчев говорихме за това. И той каза, че е необходим оперативен контрол над рафинерията Лукойл. Нарече го нещо като допълнителен данък, за да бъде петрола, който той преработва, с 30-35 долара по-евтин на барел. Вие бихте ли подкрепили една такава извънредна мярка спрямо Лукойл? Аз се учудвам как колегата Мирчев е направил подобно предложение, защото по този начин оперативен контрол може да се наложи върху всяка друга част на фирма и се връщаме малко. Предполагам, че общуването с БСП е вкарало колегите от Демократична България в руслото на едно друго различно мислене. Той каза, вижте ги в Германия, например. Питайте ги там. Нямам нищо против. Много примери могат да бъдат дадени. И Куба е добър пример, и Венецуела. Защо са добри примери? Защото и там сигурно се прилагат много мерки, които регулират частните субекти. Когато не им харесва какво прави на пазара един частен търговски субект, налагат определени данъци, санкции, мерки. Тоест и 2070 таван също не е добре. И поемат изцяло оперативният контрол. Логиката в икономиката, особено когато е пазарна, изисква да оставиш пазара да се развива, а държавата да изпълнява функциите си на регулиране на пазарните отношения само по отношение на, в крайни ситуации, по отношение на определени субекти, които имат значение за цялостната българска икономика и много важно нещо. Държавата трябва да изпълнява своята функция на време. Мярката, която и да е тя, приложена декември месец и приложена на 1 август, има различен ефект върху икономиката. Има различен ефект върху инфлацията, има различен ефект върху благосостоянието на българските граждани. Ние безвъзвратно закъсняхме с много неща, които трябваше да бъдат направени. И резултатът от тях ще плащат всички български граждани през предстоящата есен и зима. А какви резултати ще дадат проверките, що се отнася до обществените поръчки? Един доклад на АДФИ излезе и коренно различен прочит видяхме от Министерството на финансите, управляващите, и от вас, от ГЕРБ. Крайна сметка, има ли нарушение или няма нарушение? Вие сте видяли и сте чули различен прочит. Аз мога да ви кажа следното нещо. Да. Моят прочит е пък... Нека приемем третият прочит. Добре, накратко, а е следният. Моля, трябва да завършим. Мина година и няколко месеца. По отношение на автомагистрала Хемус няма предвижен един сантиметър. Строителството на изключително важни инфраструктурни обекти замръзна. Не се случи нищо за година и два месеца. Ефектът от всичко това, изключвам, че продължаването ще бъде трудно заради увеличените цени на строителните материали, заради инфлацията и заради много други обстоятелства, които през тази една година и половина бяха реализирани, е в понижаване на качеството на живот на българските граждани. Така че компетентните органи трябва да свършат своята работа и да ни дадат категорични становища и да ни кажат категорично, ако има виновен, да бъде внесен обвинителен акт и да бъде осъден в съда. Очакваме. Всичко останало са спекулации, прикриващи невъзможността на някой да си свърши работата. Или нежеланието му. Да видим дали ще има такова разследване. В крайна сметка един доклад на АДФИ не казва виновен, невиновен. Наистина, от тук нататък има други разследващи органи, които трябва да го направят. Благодаря ви много за този разговор. Ще продължим с политиката и какво от тук нататък, но само след секунди. Постъпките на конституционния ред. Кога са възможни предсрочни избори? Анализ на Благовест Пунев. Маркирахме част от нещата, които трябва да проследим и ще проследим в следващите дни и седмици, свързани с конституционните разпоредби от тук нататък за опитите за формиране на ново мнозинство в 47-я парламент. С бившия конституционен съдия Благовест Пунев продължаваме сега тази тема. Здравейте! Добро Здравейте. Утро! Добро утро!
При връщане на втория мандат, заявка, която и сега чухме, връщане в момента на връчването на втория мандат, президента каза, че ще свика нов кръг консултации с партиите. Това логична и нормална процедура ли е, или е просто една възможност отново да събере президента и да чуе кой какво смята? Процедурата за съставане на правителство е уредена в член 99 от Конституцията, като са дадени отделните стъпки, през които тя трябва да премине, и в случая се стига до нейното изчерпване, защото се стига до възваране мандат на трета политическа сила. Всъщност в пълен обем тази процедура се предвидена в член 99, ще се осъществи сега от страна на президента и политическите сили. Това, че са насрочени консултации, това не е проблем, не е свързано с... изрично не е уредено в Конституцията, но е такава възможност съществува, защото след втората политическа сила, която се оказва, че не може да състави правителство, има 7-дневен срок, според 99-та алинея, трета от Конституцията, в който президента трябва да вече да възложи на трета сила, която сега тук е една особеност, която искам да отбележа, че докато по отношение на първата и на втората политическа сила, той действа при условията на обвързана компетентност. Тоест, той няма собствена инициатива и преценка на кого да възложи мандат. А той е задължен от Конституцията това да бъде първата по численост и съответно после втората по численост политическа сила. А докато тук той е самостоятелен в преценката си на кого от другите политически сили, които са в не непременно третата по численост, да бъде тази, на която ще възложи. Така и аргументира вчера всъщност своето решение да чуе какво ще кажат партиите по основните теми, тогава ще реши на кого да бъръч. Той е самостоятелен, а не е обвързан от Конституцията. Още едно различие има, което искам да подчертая, че тук има срок за определене на политическата сила, докато в отношение на първата и втората няма. И освен това, всъщност се възлага проучвателния мандат на излъчен от политическата сила кандидат за премиер, а тук се възлага на самата политическа сила, която трябва да прави вече, може да бъде неограничена във времето за своите консултации, които ще проведе във връзка с подготовка на съставяне на ново проект. Тези две неща да обясним, те са много важни. Сега, какви срокове текат в момента? Той има ли срок, който да връчи втория мандат? Той с третия. За втория говоря, още не знам кога ще върчи втория. А той няма срок за това. Няма срок. Може да удължи във времето. Но има срок след като бъде върнат. Да, но до втория мандат няма срок. Конституционен. Няма срок. Разумен, да. Казва. Така ли? Сега това е, според мен, трябва да се проточи този период. Защо ще ви кажа? С връчването на втория мандат. И връчването на втория и консултациите, които се проведе третата политическа сила. Защо да се проточи? Когато бъде избрана, дали ще бъде БСП или ДСБ. Демократична България. Демократична България, това е друг въпрос. И ИТН може да бъде. Моля? ИТН също може ИТН, да бъде. Но... Да. Казваме само всички възможности. Възраждане, ДПС. Това, че президента обяви, че изборите трябва да се проведат в началото на октомври. А тук вече се поставя въпрос за един друг срок. Двумесечният срок, който тече от разпускане на Народното събрание до датата на изборите. Това е максималният срок от 2 месеца. Това означава, че най-рано в началото на август трябва да се разпусне Народното събрание, ако не се състави правителство. Тоест, до началото на август трябва 47-я парламент да функционира. Да, за да може през октомври да бъдат насрочени избори. Това означава или най-рано на 2 август, или на около 10 август, за да, понеже изборите се провеждат неделни дни, 2 или 9 октомври да бъдат датите на изборите. И за да се спазят тези срокове, къде и колко може да се разполага във времето президента? Сега между до втория мандат и с консултации. Първо може да забави процеса на връчването на втория мандат. На втория мандат. А освен това може да се забави
Той вече е обвързан от седмодневния срок за определение на трета политическа... Но партията може да забави. От партията, на която се възлага третия мандат. Тя може да провежда консултации по-дълго време. Колко? Колко дълго може да? Не, срок няма в Конституцията, обаче излучи ли кандидат за премиер вече седмодневен срок да състави, да предложи списък от министри. Тоест, за състав на правителството. Може да се проточи до момента, в който посочи министър-председател. Кандидат, да, кандидат-премиер, да. Още едно много важно уточнение. Понеже чухме във вчерашния ден и от Демократична България, и от БСП заявка, че би трябвало премиера да бъде от най-голямата политическа партия, а именно Продължаваме промяната. Връчването на трети мандат на някой от тях, имат ли право те да излучат човек от друга парламентарна група? Разбира се, че може, да. А още повече, ако те невъзможно да съставят правителство без коалиция. И в тая коалиция не може да не участва най-голямата по численост политическа сила представена в парламента, като Продължаваме промяната. Няколко, господин Пунев, важни неща, които като изводи можем да изкараме от работата на 47-я парламент, но и много кратката работа на 45-я и 46-я. Последните сюжети с независимите депутати. И въпросът сега, когато напуснеш една парламентарна група, трябва ли да напуснеш и парламента? Това е морален въпрос, иначе юридически не е задължен да напусне парламента. Трябва ли се постави така, да бъде задължен и да напусне и парламента? След все пак е избран с листи, пропорционална система. Има сега един друг принцип, за който отличава модерния конституционализъм от, да кажем, от предмодерното време, когато в такива представителни тела, говоря за предмодерната епоха, е имало императивен мандат. Този, когато избранника е увръзан от своите избиратели, ако той не следва тяхната линия, може да бъде отзоваван. Отзоваване имаше и при тоталитарната система на народни представители. Счита се, че в либералната демокрация мандата не може да бъде императивен. Той представлява цялото общество, не само своите избиратели. И затова той не може да бъде отзоваван. Да. И от тук се прави извода, че не може да бъде и прекратен мандата му, когато примени в друга парламентарна група или стане независим. Стане независим. Що се отнася до служебните кабинети? Също отново и на базата на това вече колко пъти се налага да минем през тази процедура. Остаряло ли е това? Трябва ли да има служебни кабинети? Ми се струва, че служебен кабинет това е една форма на така, която се прилага при предсрочни парламентарни избори, която дебалансира системата, особено в една парламентарна република, която парламентът има основополагаща роля, не е президентска република, а през този период няма действащ парламент. Той, служебното правителство не е назначено от парламента, от президента. Не са превръщени в този период в една подчертано президентска република, която дебалансира всъщност парламентарната система. През този период има безконтролен кабинет от една страна, а от друга страна имаме пълновластие на президента, като той става шеф на изпълнителната власт. Тогава пак да се върнем на въпроса, трябва ли да се мисли за отмяна на тази процедура, на тази възможност? Може да се мисли, но това трябва да стане с промяна в Конституцията, което изиска специално мнозинство и голям консенсус в политическите сили за това нещо. Всъщност, идеята за служебния кабинет, основната, която ние знаехме преди да станем свидетели на толкова служебни кабинети и предсрочни избори, те да организират провеждането на честни избори. Ще се гарантира ли, ако Министерски съвет в оставка остане организира? Политическия кабинет, който управлява. Да. Да. Аз мисля, че това няма да... Това е породено, всъщност, идеята за служебен кабинет е породено от това, от тая параноичност, нали, подозрение между политическите сили, че ако останат управляващи, те ще злоупотребят с тази своя позиция при избори. И аз съчита, че служебният кабинет е неутрален, което не е така всъщност, защото той пък изразява позицията на президента. Много говорим за кризи напоследък. Политическа криза ли сме? В институционална криза ли сме? Разбира се, че сме в институционална криза. Тук искам да обърна внимание на няколко неща. Проблема не е сега само да
колкото може повече да продължи да работи това Народно събрание с оглед на приемане на законите. Говори се само за това. Това е наистина много важно, особено за свързано с получаване на средства по плана за възстановяване. Но много управленски кадрови решения, които са много важни и съществени, а не, просто са забравени и не са говори изобщо за тях, камо ли да се припремат действия за осъществяването им. Например, от 3 октомври тази година трябва да започне мандата на новия Висш съдебен съвет. 11 члена от неговия състав са от парламентарната квота, а те изобщо не са говори за номинации, пък камо ли за насрочване на избор. А при това избора трябва да се проведе с квалифицирано мнозинство от 2/3 от състава на Народното събрание, а не с обикновено мнозинство. Излиза, че Висшия съдебен съвет ще бъде парализиран в своята дейност, ако ще продължат тези да изпълняват функцията до нов състав, нали така? Не е така. Не може ли? Аз мисля, че не може. Мандата с изчерпване на мандата се изчерпва пълномощ. Да не говорим ако за... Ако бъдат избрани нови, няма да имаме виж съдебен съвет. Ами половината от състава, парламентарната квота няма да е попълнена. Значи гледам и на кадровия орган, който олицетворява независимостта на съдебната власт, всъщност ще бъде парализиран в своята дейност. После, двама конституционни съди от квотата на парламента. Единият му изтека мандата през ноември миналата година, вторият през февруари тази година. Изобщо не се говори за това, че трябва да бъдат избрани такива. С обикновено мнозинство, не се иска квалифицирано мнозинство. Работи с конституционница с 10 вместо с 12 съдии, което се отразява и на неговите решения в край на краищата. Защото какво ще мнозинството може да бъде различно, ако бъде попълнен състав. Да. То още едно. Това е съвсем флагрантен пример с инспектората към Висшия съдебен съвет, който се състои от главен инспектор и девет члена. Преди 2 години и повече, може би, му изтекал мандата. Те продължават да получават трудовите си възнаграждения, да развиват контролната си дейност по отношение на магистрати, да издават актове, които правят констатации. Трябва да бъдат избрани с 2/3 мнозинство. Но трябва да има парламент през това време, обаче много други неща очевидно остават на заден план. Никой не говори за тези неща. Това искам да кажа. Да. Говорим за институционална криза. Аз мисля, че това са просто флагрантни примери за такава криза. Благодаря ви много за този коментар. Впрочем, днес дали ще има събран кворум за заседание, също ще видим и какви законопроекти днес също ще трябва да бъдат разгледани в пленарна зала. Така че много работа предстои. Кадровите решения обаче. Дано нещо се направи. Дано. Благодаря ви много. Ние сега обаче продължаваме с едно друго решение, свързано с Северна Македония. Точно така, продължаваме на тема Северна Македония, тъй като предложението на Европейския съюз влиза утре за обсъждания в парламента. Опозицията призовава да се гласува по съвест, т.е. да бъде отхвърлено предложението, и обявява, че само тогава ще се откаже от своите идеи за предсрочни избори. Протестите в Скопия междувременно продължават. Сега включваме журналиста от Скопия Владимир Перев с повече подробности. Добро утро! Добро утро, ВМТ! Господин Перев, да очакваме ли изненади на предстоящите обсъждания и гласувания в парламента или политическата математика ще излезе? Тоест, управляващата коалиция заедно с албанските партии в и извън управлението ще гласуват както предварително са заявили, а именно за така нареченото френско предложение. Да, това е очакваното решение и тук почти всички знаят, че това нещо ще стане много леко. Вероятно след дълга, измъчителна и изчерпателна дискусия, обаче ще бъде така. Социал-демократическия съюз и всичките албански партии ще гласуват за това, което се казва френско предложение, което деля се де-факто европейско предложение за Македония. Трябва да кажем и нещо друго. Утре директно на македонските депутати в парламента ще се обрати Урсула фон дер Лайен. Точно тя така. Идва с копи и към 1 час да подкрепи френското предложение. Де факто да подкрепи България и нейзината концепция за това како една земя на европейски начин трябва да влезе в Европейския съюз. Господин Перев, изключена ли е вече опцията в такъв случай френското предложение да свали Северно-Македонското правителство?
Сега за сега, обективно, ако гледаме и говориме, такова нещо не може да се случи. Това приказките на опозицията, в смисъл отхвърлете френското предложение, ние нема да искаме предсрочни избори, това е една, да не кажем, една трагична или трагикомична изява. Защото отхвърляли се френското предложение, тогава позицията става заложник на опозицията, на Християн Мицкоски. И той оценка ще командва с процесите в парламента. Това е по-лоша вариант, колко да изгубят властта. Всеки случай, мислим, че изненади от той тип няма да има. В смисъл, нали имате едно чувство, ако Втората световна война още да не е завършена на Балканите, да се подпише спогодбата между Македония и Гърция, дойде в преспа дойде Федерика Могерини. Сега в Скопни идва Урсула фон дер Лайен. Како некакви две големи, не знам колко значими държави да подписват договори, како Македония да е некаква веле сила, на която всички се дошли да ѝ понудат и да ја принудат. Тука влада е една психология кај нас, че всички се срещу нас, само ете ние героично се бориме и ще видиме какво ще стане. Споменахте няколко пъти визитата на Урсула фон дер Лайен, което по принцип е голям жест. Тя вече е в Скопие. Но как се гледа на нейната визита и има ли ръст на антиевропейските настроения? Има ли усещане за натиск? Питам ви тези неща, тъй като видяхме различни призиви и анонси на протестите, както и на някои политически лидери. До момента, до който немаше информация за идването на Урсула фон дер Лайен, протестите беха антиевропейски и антибългарски. Какви станаха сега? С повик за насилие. Сега, точни същи се изявите, обаче тонът не е ист. Тонът е малко по-смирен и се говори малко на по-снижен тон. Все пак, не е мала работа Урсула фон дер Лайен да дойде в Скопие и да говори на парламентарната говорница. В Македония вече има хора, които се мислят какви ще бъдат последиците от неподписването на договора. Хора от опозицията. Илузия е, че опозицията е толкова силно обединена срещу френското предложение. Да, има демонстрации. Да, тие се и насилни. То е всичко точно. Обаче има и един друг факт. Во овие денови, 5, 6, 7, 8 дни, како се одбиват демонстрациите, секој ден протестиращите хора се все помалко и помалко и тие траат все пократко време. Тоест, заряда на протестите в Скопие, така да се каже, намалява с изминаването на дните, нали така? Намалява интензитета, намалява бройката на протестиращите. Обще чувства се една малка лека, една депресия от това, което трябва да се случи и което ще се случи. Много важно изказване, бих искал да обърнем внимание. Лидерът на Левица спомена, че Европейският съюз не е единствената алтернатива. Могат да се търсят други варианти. Даде за пример сръбският модел за правене на външна политика. Актуални и широко разпространени в обществото ли са ли е тази визия? Или по-скоро говорим за една радикална перспектива? И за двете. Първо, това е на радикална перспектива на човек, който откровено е застанал на руски позиции. И откровено стои срещу Европейския съюз и откровено иска Македония да се приключи към било каква, некаква друга асоциация, ако може и към Латинска Америка, и към Боливия, и към групата БРИКС, само да не бъде в Европейския съюз. Една част от македонското население лека по лека почва да размислува по руски терен. Смисъл, знаете, що им фали ниш, що им фали на Сърбия. Македония не разбира, че Сърбия е нещо съвсем друго. Връзките на Сърбия с Русия са много по-традиционални, отколкото са македонските връзки. От една страна. От друга страна, Вучич я играе политиката. Сега, да не го воздигнеме толкова високо, че е личи на вториот пито, кој малко играе на запад, малко на исток, но 90% и 80% од трговската размена на Србија е с Европейския съюз.
директните инвестиции се повече от Европейския съюз. А политиката, която е към Русия, сърбите се заложници на косовския въпрос и Русия ги поддържа. И понеже отваряме, извинявайте, че ви прекъсвам, отваряме темата за Русия. Президентът Стево Пендаровски заяви, че Руската федерация злоупотребява с протестите, обяви, че има външно вмешателство на съседни държави в протестите. Имаше ли наистина подобно вмешателство? Да, Стево Пендаровски е во многу работи, които казвах, не е во право, но за таа работа, за силата на руското разузнавање в Македонија в тој момент, која е растечка, која повишава степенот на разузнавање секи ден, секи миг, да, тоа е точно. И осеща се влијанието на руските разузнавателни служби в Македонија. Даже и те насрчват македонското население срещу България. Тоа е стара руска политика, којато се води, тоа е политика од Советскиот Сојуз. Русија, единствената цел на Русија е да запази Србија. Да запази възможността за влијание в Србија. И таја, винаги като последните 50-80 години, жертвува българските интереси на Балкана. Тоа е точно. И руското разузнавање е разширено, чувства се по всички медии, журналисти кои никога не се писали нешто за источнија лагер, за слава на Русија и така, веќе почват да говорат не баш слава на Русија, не е в стила нас се не освободили. Ами се говори за возможностите кои ги дава политиката на Путин да се Македонија спаси од европейската пагубна преградка, да не се българизира и така натам. Едни понови на писање и на изјави и на говори кои, од кои евидентно се гледа засиленото руско влијание в Македонија, нешто което Европа, не, мислам, че нема да ни го прости. Друг важен нюанс в момента са Албания и албанското малцинство в Македонија. Има ли нарушаване на този крехък баланс, който съществува в Република Северна Македония, тъй като виждаме албанците и поддръжниците на ВМРО, ДПН и Левица са на диаметрално различни позиции? Нема, първо прощавайте, трябва да ви кажем, нема албанско малцинство в Македония. Македония има албански народ. Тоа е част от албанския народ, който живее в Македония. И ние искаме да сме в устава част на българския народ, кој живее в Македонија. Нема малцинство. В Македонија институцијата малцинство не е позната. Сега, какво става? Да се наруши, албанците се најзаинтересираните да се влезе во Европејскиот Сојуз. На тој начин те ще соединат своите идеали и ще живеат почти на едни общи духовни пространства. Албанците од Косово, албанците од Западна Македонија, албанците од државата Албанија. Те всички говорат на един език, имат единствени учебници по историја, по политика и така натаму. Те се во многу нешта единствени. Те не се разделено племе, като македонските българи и българите од Българија. Тие се единствени. И тие се, този момент, да кажем, една част од сериозните гаранти на патувањето на Македонија към Европејскиот Сојуз. Външниот министер Бујар Османи е најдоброто доказателство за това нешто. Водењето на неговата проевропска политика. Господин Перев, да завършим така, остава ни под минутка, да погледнем малко към бъдещето. Нека кажем, че с евентуалното приемане на предложението се слага началото на един дълъг, вероятно дългогодишен процес, част от който трябва да бъде отварянето на Конституцията спрямо заложените в предложението рамки. За тази цел ще бъдат нужни гласовете на ВМРО ДПМН. Има ли шанс те да променят митовски лидера, да промени своята позиция срещу какви отстъпки, например съдебни, срещу някои бивши лидери на движението или срещу функционери, които имат проблеми с съдебната власт? До вчера, додека не разбрах, че Урсула фон дер Лайен ще идва, ще ви дадех малко уклончив и негативен одговор. Сега мислим, че шансите да се постигне за скоро време отварањето на Конституцијата и внасењето на македонските българи, черногорците, хрватите, Конституција е реалност. За втората част од въпроса, да не завршиме тој разговор с некакви тужби по судовите, обаче да не кажем, че всичките македонски депутати и политици имат проблеми с закона, искам да кажем, че по големата част од нив, некаде към 90%,
Ние сме също част от българския народ, като и вашето. Всички имат проблеми с закона. И всички имат по некой акт, некакво съдебно дело, което стои, некаква фиока някъде затворено и където се чека мига да бъде активиран. Това е нашата съдба, да имаме политици, за които се говори само за криминал, а не за някакви... Ние нямаме един научник, ние нямаме един политик да е написал нещо, да е дал свой прилог към математиката, физиката, теоретската, към па историята нека бъде. Трябва да приключваме така, господин Перев. Може да е така, както казвате. В крайна сметка сме на Балканите. Много ви благодаря за това включване в Денят започва. А ние, уважаеми зрители, с това слагаме и точка на днешното ни предаване. Ще продължим. И утре да говорим за важните теми. Както до сега говорихме, очакват се важни събития и процеси в Република Северна Македония. У нас може би се отключва и възможността за даване на нови мандати, така че ще има важни теми, които да обсъждаме и през утрешния ден. Точно така. Като за начало сега ще разберем дали днешното заседание на Народно събрание ще се състои, ще има кворум. Всичко важно, разбира се, в новините. Така ви казваме. Довиждане до утре в 5.55.